Ето, че гората се спусна надолу и премина в многократно споменатата тревиста равнина, пресечена от потока, където бяхме видяли пасящите стада на Асиендерото. Животните пак бяха там, обаче сега при тях стояха червенокожи пастири. Белите лежаха в тревата убити и скалпирани. Никой от тях не беше останал жив. Защо не ги бяха пощадили като всички преселници? Това ми стана ясно едва по-късно. Спряхме на около един пушечен изстрел от асиендата. Там лежаха вързани на земята и всички немци, заради които бях брал такъв страх. При тях беше и Есиендерото. Щом ме позна, той ми подвикна. Вие, сеньор, че как се озовахте пак тук? Дойдох да ви спася, но за съжаление сам попаднах в ръцете на тези убийци. Сега признавате ли, че бях прав? Имахте право, но не съвсем. Това за нападението излезе вярно, ала както и сам можете да се убедите, сеньор Мелтън е невинен. Прухилю ми направи знак с глава да погледна настрани. Там лежаха Ралф Уелър и Мелтън свързани крака и ръце. Разбира се, това беше само театър, който трябваше да докаже, че двамата нямат нищо общо с кървавото дело на индианците. Понечих да го кажа на Дон Тимотел, но моите пазачи поведоха коне ми нататък и го вързаха за забито в земята колче на такова разстояние, че не ми беше възможно да разговарям с Прухилю. Пред очите ми се разкри много оживена сцена. Портата на асиендата стоеше широко отворена и през нея непрекъснато сновяха забързани индианци, заети с изнасенето на всичко, което не беше здраво заковано или занитено. Те придружаваха дейността си с възторжени викове. Онова, което мъкнеха, не оставяха в непосредствена близост на портата или пред зида, а се складираше по-надалеч. Това обстоятелство ми даваше основание за определени опасения, които за съжаление по-късно се оправдаха напълно. Асиендата щеше да бъде опожарена и заграбената плячка се струпваше по-надалеч, за да не я достигнат летящите искри от огъня. Но защо щяха да подпалят постройките? Каква ли цел преследваше мормонът, който бе подстрекателят и организаторът на кървавото дело? И това щях да науча едва по-късно. Планът му беше направо сатанински. И друго ми направи впечатление. Прохилю с жена си се намираше сред пленниците, но не видях някой от неговите хора, които бях забелязал по време на престоя си в асиендата. Нямаше го и сеньор Радолфо, подпухналият махордомо. Всички те бяха избити и то пак по същата причина, която в този момент все още не промявах. Плечкосването продължи почти до обед. После събраха всички стада на север от Асиендата в една открита равнина, където ги пазеха известен брой индианци. След като свършиха тази работа, те довлякоха труповете на убитите галчуси. Внесоха ги в къщата, за да изгорят там. Скоро към небето се заиздигаха гъсти облаци дим първо от главната постройка, а после и от по-малките къщички в двора. Чух изплашените викове на Асиендарото. Жената взе да му пригласи с жалните си вопли. Но бедите на Дон Тимотел не свършиха до тук. Около 40 юми се метнаха на конете си и в галоп се пръснаха в различни посоки. След близо половин час на изток забелязах да се издига дим, после видях кълбат тъмен пушек на юг, а скоро дим се появи и на север. Не можех да погледна на запад, защото главата ми бе здраво вързана, но сигурно и там ставаше същото. Без съмнение червенокожите бяха подпалили гората. Сухата трева и тръстика горяха като барут и по тези места огънят се разпространяваше с невероятна бързина, после се катереше по сухите клони, а от тях пламваха и зелените корони на дърветата. Прохилюто се молеше, ту се вайкаше, ту ругаеше и проклинаше, но това нищо не му помогна. Четирисетте индианци продължаваха да подклаждат огъня, за да не би на някои места сочната и по-пишна растителност да го задушеше. Те се върнаха едва когато пламъците се разгоряха толкова мощно, че вече не беше по силите на хората да ги спрат и загасят. Горещината нарасна толкова много, че стана непоносима и принуди юмите да се отдалечат. Те сложиха товарните седла на конете, за да ги натоварят с плячката. После ги подкараха. Начело яздаше вождат, следван от петимата пазачи и мен. След нас пак имаше неколци на индианци, а по петите им идваха преселниците с яндарото и жена му. Най-сетне подир тях пастири подкарваха плечкосаните коне, говеда, овце и свини. Керванът се насочи първо на север по край потока, а после, когато водите му направиха завой на дясно, Поехме по край левия край на гората и скоро спряхме на мястото, където мормонът беше решил да ме застреля от засада. Самият той заедно с Ралф Уелър се намираха в момента до Асиендерото. Разбира се, и двамата бяха вързани също като другите пленници. Но това бе естествено само привидно. Моите пазачи ме отведоха малко на страна и ме завързаха за едно самотно дърво, откъдето имах възможност да наблюдавам построяването на лагера, както и кипящото оживление в него. Отделиха ме от другите пленници. Защото единствено мен ме смятаха за способен да се освободя и после да отнема плячката на юмите. Ако бягството ми успееше, разчитах на помощта на мимбренхусите, с които имах намерение да се срещна при големия дъб. Индианците заклаха едно говедо, едно прасе и няколко овце. Изпекоха месото, от което погълнаха големи количества, като не оставиха пленниците си да гладуват. На мен ми дадоха толкова много, че не успях да го изям. Пак ми бяха освободили ръката. Ако винаги постъпваха така, докато се хранех, не беше изключено да намеря някакъв начин да избягам, но при тези обстоятелства всеки подобен опит можеше да ми струва живота. Ако ми бяха освободили ръцете пред очите на всички, трябваше да развържа краката си. Не успех ли да свърша това неимоверно бързо, моите неприятели щяха да намерят време да ми попречат а после щеше да е съвсем сигурно, че никога повече нямаше да ми освобождават ръцете. А дори и опитът ми да успееше, нямаше как сред толкова много червено кожи да побягна незабелязано и после по петите ми щяха да се втурнат многобройни преследвачи, от които нямах никакви шансове да се измъкна. Е да, ако поне крайниците ми бяха в нормално състояние, ала поради силно стегнатите ремъци, нарушаващи кръвообращението, ръцете и краката ми бяха изтръпнали. Бяха станали почти безчувствени и без съмнение използването им щеше да е доста въпросително и несигурно. Но поне положението на ръцете си можех да пооблегча. Беше необходимо само когато отново ги връзваха след ядене, така да ги държа, че да не позволя прекомерното стягане на ремъка. Така и направих. Опитът ми излезе успешен и вече можех да движа китките си, макар и да не ми беше възможно да ги измъкна от ремъците. Свечери се, този път никой не яде понеже всички бяха все още сити от следобеда. Хората легнаха да спят сравнително рано, а пазачите ми взеха специални предпазни мерки. Увиха ме в едно одеяло и после така ме стегнаха с ремъци, че останах да лежа в тревата безпомощно като пеленаче. В това положение изобщо не бях в състояние да се помръдна. Но, въпреки всичко, спах добре, толкова добре, колкото е възможно при подобни обстоятелства. Навярно, щях да продължа да спя до сутринта, ако не бях събуден от едно особено усещане. Някой ме дръпна за косата и аз отворих очи. Наоколо цареше нощният сумрак, докато под короната на дървото, където лежах, беше съвсем тъмно. Въпреки тъмнината забелязах един от моите пазачи да седи пред краката ми на някакви си два метра. Докато той бдеше, останалите лежаха около мен и спяха. Индианецът пушеше пура, а тя несъмнено беше от запасите на асиендата, които бяха плечкосани от юмите и разделени между войните им. Кой ли ме беше дръпнал за косата? Едва ли беше някой юма? Защото кой ли от пазачите ми ще вземе да ме буди по такъв начин? А дори и да го беше направил някой от тях? Той все пак щеше да ми каже какво иска от мен, но всичко си остана тихо и спокойно. Същевременно се сетих за моя малък мимбренхо, обаче много внимавах да не издам какъвто и да било звук, а само няколко пъти раздвижих глава насам натам, за да покажа, че съм се събудил. Сигурно момчето лежеше нейде зад главата ми в тревата, която бе висока почти половин метър. Тя предлагаше достатъчно прикритие за едно толкова стройно момче като Мимбренхото, тъй че в царящата около дървото тъмнина не можеше да бъде забелязан дори и от толкова близо седящия пазач. И все пак момчето бе проявило очудваща дързост и смелост, за да се промъкне между спящите червенокожи чак до главата ми. След като направих споменатите движения с глава, долових зад мен съвсем тих шум от триене. Също като че ли някой извънредно предпазливо пълзеше през високата трева. Този някой доближи главата си до моята, допря устни до ухото ми и едва доловимо прошепна. Аз съм мимбренхото. Какви заповеди ще ми даде поразяващата ръка? Значи наистина беше той. Преди да му отговоря, аз напрегнах слух, за да разбера дали все пак не беше забелязан от пазачите. Не долових нищо обезпокоително. Тогава извърнах лице към него и шепнешком попитах. Взели конете? Да, отвърна ми той също така тихо. И всички мои вещи ли? Всички. Къде са? От онази страна на асиендата, където са скалите. Там не остават следи. Умно си поступил. Как стигна до тук? Видях, че плениха поразяващата ръка, понеже той искаше да ме спаси и предположих, че ще тръгнат да ме търсят и така ще открият конете реших да отклоня враговете ни от животните и затова побързах да изляза горе от клисурата и хукнах през равнината. Тичах докато намерих скали, където бях сигурен, че юмите ще загубят дирите ми. Хората от моето племе знаят колко са бързи краката ми. Юмите бяха далече зад мен и никой не успя да ме догони. Когато следите ми не можеха вече да бъдат открити, описвайки голяма дъга, аз се затичах обратно към клисурата, където се скрих, за да наблюдавам какво ще стане. Видях, как неприятелите ни се върнаха с празни ръце, но все още останах на мястото си. След като тръгнаха на път, аз взех нашите животни и ги последвах, за да освободя поразяващата ръка. С радост бих дал живота си за него, защото го плениха заради мен. Рискувал си много, но както разбирам си бил предпазлив и разумен. Мисля, че с твоята помощ скоро ще бъда свободен. Скоро ли? А защо не веднага? У мен се и моят и твоят нож, и ей сега ще срежа ремаците. Няма да го направиш, защото така само и ти ще бъдеш пленен. Нека поразяващата ръка не забравя, че всички спят с изключение на пазача пред него, ала той е като слепец и няма да ме види а ти не бива да забравяш какво предстои да се направи преди да съм в състояние да се изправя на крака. Ще трябва да срежеш ремъците, с които през нощта стягат цялото ми тяло. Тъй като се налага тази работа да се върши извънредно предпазливо и бавно, ще продължи навярно към час. После ще трябва да се освободя от одеалото, което ако не искам пазачите ми да забележат нещо, ще ни отнеме около половин час. А преминали успешно и това, все още ще са останали ремаците на ръцете и краката ми. С тях бързо ще се оправим. Всичко ще трае най-много от два часа. Да, обаче, нека моят млад брат преброи пазачите ми. Те са петима. Сменят е се един друг. Преди да поеме поста от предишния пазач, всеки от тях идва при мен да ме огледа, за да се убеди дали все още съм здраво вързан. Сам разбираш, че е невъзможно да избягам тази нощ. Поразяващата ръка е прав. Тогава ще дойда следващата нощ ще ме завариш в същото положение и пак ще трябва да ме оставиш в ръцете на юмите. Но колко дълго ще бъдеш в плен? Убият ли те? Тогава никога няма да мога да се върна в нашите шатри. Там всички ще ме сочат с пръст, защото с лекомислието си съм изпратил на смърт поразяващата ръка. Юмите все още няма да ме убият. Искат да ме запазят за по-късно и да ме вържат на кола на мъченията, едва след като се завърнат у дома си. Това е добре, олекна ми на сърцето. Но как ще те освободя, щом не бива пак да идвам при теб? Сам ще се развържа, но понеже краката ми се изтръпнали от ремъците и ще откажат да ми служат, ми се иска в мига, когато се каня да избягам да си някъде наблизо, за да се метна на коня си. Ще следвам юмите и винаги, когато бивакуват, ще гледам да съм наблизо и да съм готов. Но трябва да знам горе-долу, в коя посока се намираш. Бъди винаги подир тях. Иска ми се да знам по-точно и мястото, където в случай на нужда да те търся. Как да ти го съобщя, когато няма да мога да разговарям с теб? Ти учил ли си се да имитираш гласа на някоя птица? Жрецът на нашето племе умееше да наподобява гласовете на всички животни. А аз му бях ученик. Имаш ли някоя птица предвид? Трябва да изберем гласа на такова животно, което може да се чуе и през деня, и през нощта, защото не знам кога ще реша да избягам. Като имитираш гласа на дадено животно, ще ми издадеш къде точно се намираш. Но животните, чието гласове се разнасят и през деня, и през нощта са рядкост. Не е ли по-добре да изберем едно животно за през деня и друго за през нощта? Щом смяташ, че това е по-разумно, може и така. Но да речем, мексиканската зелена жаба живее както в гората, така и в полето. А гласът ти се чува по всяко време, и сутринта, и по обед, както и вечерта, и през нощта. Тя ще е най-подходяща, както желая, поразяващата ръка. Мога да имитирам гласа на тази голяма жаба толкова добре, че ще измамя и най-острия слух. Това ме радва. Цяло щастие е, че донесох толкова месо от Асиендата. Имаш какво да ядеш и ще можеш да насочиш цялото си внимание към твоята задача. Не знам кога ще тръгнем от тук и къде пак ще спрем да бивакуваме, но при всички случаи ти ще ни следваш. И щом се разположим на лагер, ще си избереш такова скривалище, което да е не само възможно най-близо, но и да ти гарантира необходимата безопасност. Там ще изчакаш някой момент, когато в лагера ни се възцари тишина и спокойствие и тогава ще издадеш три пъти квакането на голямата жаба на интервали, да речем от по десетина минути. След третия сигнал трябва да си готов да се метнем на конете и да препуснем. Ще внимавам толкова добре, че ще забележа приближаването ти. А видя ли те, веднага ще изляза от скривалището си. Хубаво, конят ми трябва да е напълно готов, за да не губя нито миг, понеже преследвачите ще са съвсем близо по петите ми. И още нещо трябва да е готово, а именно карабината Хенри. Това е по-малката моя пушка, с която мога да стрелям толкова много пъти, без да се налага да я зареждам. Тя е от теб, нали? Да. Да не би да си пипал нещо по нея. Не. Че как бих посмял? Всички вещи на поразяващата ръка са неприкосновени. Значи карабината ми е в добро състояние. Бъди готов, веднага да ми я подадеш, за да мога с куршумите и да възпра преследвачите си в случай, че се приближат твърде много. А сега трябва да си вървиш. Но преди това искам да ти обърна внимание на още едно изключително важно нещо. Предполагам, че юмите ще освободят другите пленници и най-вероятно те ще се върнат в асиендата. Внимавай това да не те заблуди. В никакъв случай аз няма да съм сред тях. А сега ми дай ножа. Нали каза, че си го донесъл? Как да ти го дам, когато ръцете ти не могат да го хванат? Да го пъхнали под одеалото, в което са те увили? Няма да стане, понеже са го стегнали много здраво сремъци а и когато призори ме развържат, ще намерят ножа. Заби го ей тук в земята, съвсем близо до десния ми лакът, но тъй, че дръжката му да се подава едва-едва. Тревата е гъста и няма да я забележат. Ами ще се умееш ли извързаните си ръце да го измъкнеш и да го скриеш? Да, а сега си върви. Твърде дълго разговаряхме и смяната на пазача може да последва всеки момент. Подчинявам се, но преди това облегчи напълно сърцето ми. Извърших непростима грешка но ти си достатъчно великодушен, за да не ме окориш дори и с една единствена дума. Дали душата ти ще ми прости? Да, ти прояви прекалено голяма смелост, когато се промъкна толкова близо до юмите, но пък от друга страна пак на тази смелост трябва да благодаря, че си до мен в този миг. Ние сме квит, не ти се сърдя. Благодаря ти. Животът ми ти принадлежи. Всеки ден ще си спомням с гордост думите на поразяващата ръка, че сме квит. Той заби ножа до мен в земята, и после се оттегли толкова тихо, че макар да напрягах слух, и самият аз не долових никакъв шум. След известно време от доста, далече се разнесоха глухите, протяжни и груби викове на голямата зелена жаба, които трябваше да ми покажат, че оттеглянето на малкия Мимбренхо бе приключило щастливо. Вече знаех, че бягството ми щеше да се увенчае с успех и пак заспах толкова спокойно, сякаш наистина се намирах на свобода. На сутринта ме събуди шумът от лагерния живот. Пазачите ме развързаха и захвърлиха настрани дялото ми, защото тази предпазна мярка вече им се струваше излишна. Престорих се, че не мога тъй бързо да се разсъня. Обърнах се на едната си страна и после се отдръпнах малко назад, за да мога да напипам с пръсти дръжката на ножа, който трябваше да се намира нейде близо до лакътя ми. Както споменах по-горе, китките ми не бяха вече толкова здраво стегнати и можех по-свободно да движа пръстите си. След някоя и друга минута се отърколих по корем. С върховете на пръстите си затърсих ножа. Доста се измъчих, докато най-сетне напипах дръжката му, от която стърчаха най-много 4-5 см. После изтече още повече време, докато успея да измъкна ножа от покритата с трева земя. След това пак изминаха доста минути, преди да ми се отдаде с вдървените си пръсти да го пъхна под жилетката си и да го наглася и прикрия така, че да не е възможно да го забележат. Тъкмо, когато свърших тази работа, пазачите ми се приближиха и ме обърнаха по гръб, за да ми развържат ръцете, защото предстоеше да се нахраня. Изобщо тази сутрин падна голямо ядене, след което индианците започнаха да се стягат за път. Събраха стадата от паша и ги подкараха напред. Червенокожите войни, които не бяха заети с животните, останаха още малко в лагера, защото и без друго лесно щяха да догонят бавно придвижващите се стада. След около 2 часа юмите се разделиха на два отряда. По-малкият остана да пази пленниците, които, както узнах, по-късно са били освободени едва след два дни, за да няма време Асиендерото да потърси помощ и да отнеме плячката на индианците. Начало свожда по-големият отряд с бавна езда, последва тръгналите напред животни. Вързан върху един кон и охраняван от петима нови пазачи, аз се намирах сред войните на този отряд. Когато потеглихме на път, чух зад мен мормонът да вика. Феруел, сър, well, на добър час с Богом. Бъпо поздрави от мен сатаната, когато след няколко дни те посрещне в пъкала с добре дошъл. Дяволският му план, насочен срещу асиендата, беше успял и той явно беше убеден, че завинаги се е отървал от мен. Насочихме се към гората с огромния дъб. Това ме изпълни с нова надежда, защото така се увеличаваше възможността да се натъкнем на бързащите да ни се притекат на помощ мимбранхуси, с които исках да се срещна при дъба ала при по-подробно размислене ми дойде на ум, че при един сблъсък между юмите и мимбренхусите бих изпаднал в сериозна опасност. Нямаше как да не си помисля, че ако бъдат нападнати, юмите ще предпочитат да ме убият, а не да ме освободят. Дали подобна среща щеше да ми донесе щастие или нещастие, не знаех. Но скоро стана ясно, че тя е невъзможна, защото юмите свърнаха надясно и поеха в тази посока, покрай гората, докато по-малкият от братята заедно с сестрата, моите пратеници, бяха тръгнали наляво. Те бяха заобиколили гората от към западната и страна, а ние се насочихме към източния и край, а тъй като тя се простираше на доста голямо разстояние, както изглеждаше, пътищата ни толкова се раздалечаваха, че едва ли можеше да се очаква сблъсък между моите приятели и враговете ни. Свечери се, а все още не бяхме достигнали края на гората. Наложи се да се разположим на лагер, кажи речи до самите дървета. Зачаках сигнала на младия Мимбрехо. Той се разнесе едва след като вечеряхме и аз отново бях здраво увид и вързан в одеалото. Явно и този ден нямах възможност да избягам, но за мен беше много окоръжаващо да знам, че наблизо имаше човек готов да ми помогне, който освен това съвсем точно следваше указанията ми. Доколкото успях да се ориентирам по силата на звука, той бе дръзнал да се промъкне доста наблизо. Това бе възможно само защото се намирахме на самия край на гората, която му предлагаше сигурно прикритие. На сутринта продължихме пътя си. Бавната езда с стадата започна да доскочава на вожда и той реши да избърза напред и да изчака останалите там, където щяхме да спрем да пренощуваме. Той взе със себе си половината от своите войни, както и мен, с петимата ми пазачи. По този начин много ми объркаха сметките. Мимбренхото имаше единствената възможност, безкрайно предпазливо, да язди подир стадата, но не и след този откъснал се напред отряд. Следователно момчето щеше да пристигне при новия ни бивак едва след ариергарда и не беше трудно да се предвиди, че аз пак щях да се намирам вързан в онова ужасно одеяло и безпомощен като дете нямаше да мога дори да помисля за бягство. Наистина стана така, както предполагах. Още преди обяд гората свърши. До обяд яздихме тупо тревиста, тупо неплодородна твърда земя. А после спряхме за няколко часа да си починем и да се нахраним. След обед минахме също през подобни местности, докато най-сетне спряхме сред обширна зелена равнина. Там ядохме и след това отново ме увиха в одеалото. Изобщо беше като предишната вечер, само дето Мимбранхото не дръзна да се приближи толкова много заради открития терен. Едва когато се стъмни, започнаха да пристигат стадата. Малко по-късно долових трикратното квакане на голямата зелена жаба и то приблизително от някакви си 300 крачки. Само благодарение на тъмната нощ момчето можеше да се приближи толкова много, но още преди разсъмване то трябваше да се върне доста назад, за да не го забележат. Клетият Мимбренхо жертваше съня си без каквато и да било полза за мен. Същото се повтори и на следващия, и на последващия, четвъртия ден. Настъпеше ли някой благоприятен момент, то Мимбренхото не беше наблизо, а чуех ли сигнала му? Удобният случай беше вече пропуснат. Ала писано било петият ден да е по-щастлив за мен. Още от сутринта пътят ни водеше през скалисти хребети, през тесни дефилета и мрачни клисури. Там индианците нямаше как да се разделят на два отряда, защото беше необходим двойно по-голям брой пастири и пазачи на животните. Имах твърде натрапчивото предчувствие, че този ден щеше да се окаже решителен за моята участ. По време на бивакуването ни по Пладне, никога не ме бяха връзвали в одеалото. А характерът на околните местности беше такъв, че позволяваше на моя съюзник да се скрие толкова наблизо, колкото на мен ми се искаше. Малко преди слънцето да бе достигнало зените си, ние тък му пресичахме една труднопроходима клисура, която правеше многобройни завой, когато най-неочаквано видяхме, че тя излизаше на покрита с трева зелена равнина. Никой и нищо не бе в състояние да удържи добитъка. Животните се втурнаха навън от теснината и за броени минути, така се разпръснаха по примамливата морава, че ездачите видяха и патиха, докато успеят отново да ги съберат. Голямата оста заповяда на пазачите ми да ме отвържат от коня и да ме свалят на земята. Те насядаха около мен. Тъй като се намирахме в средата на лагера, аз лежах сравнително близо до входа на клисурата и можех да го достигна с някакви си 400 крачки. От заповедите, които даде вожда, разбрах, че този ден той нямаше намерение да продължим пътуването си. Плечкосаните стада бяха толкова изтощени от големите преходи през последните 4 дни, че се налагаше да им дадат почивка поне до Сутринта. Заради по продължителния престой индианците разпънаха шатрите, нещо което не беше правено през последните дни. Докато вършиха тази работа, вождат се приближи и седна точно пред мен. Тъкмо когато се беше вече настанил на мястото си, Прозвуча първият вик на голямата зелена жаба, без някой от юмите да му обърне каквото и да било внимание. Голямата уста седеше на земята по-турски, с кръстил ръце на гърди. Първо очите му се спряха за кратко време върху ранената му десница, а после неговият пронизващ поглед се впи в лицето ми. Личеше си, че иска да ме заговори. Петимата пазачи гледаха в земята. Не извръщаха очи нито към него, нито към мен. Страхопочтителното им очакване показваше, че разбираха важността на мига, когато вождат им желаеше поне в словесен двубой да премери сили с поразяващата ръка. Тъй като упоритото ми мълчание само щеше да отежни моето положение, реших да му отговарям. Той поде разговора с въпроса. Ти се наричаш поразяващата ръка, нали? Не се наричам аз така. А това им са ми дали прочути бели и червенокожи войни. Но те не са били прави. Ето, ръцете ти са вързани и не могат да смачкат и червей а камо ли човек. Виж колко се страхувам от теб. След тези думи той ме заплю. Останах напълно спокоен. Ако името ми действително не отговаря на истината, то твоето напълно отговаря. Наричат те голямата уста и наистина си толкова устат, че едва ли има друг човек, който да може да се мери с теб по приказки. Ала аз на твое място никак нямаше да се гордея с подобно качество. Не е никакво геройство да заплюеш един вързан пленник, защото той няма възможност да се защити и а по-добре ми покажи истинската си смелост по друг начин. Развържи ме и се би с мен. Тогава ще се види кой кого ще смачка. Ти мене или аз теб. Мълчи, ревна ми той. Ти си също като жабата, дето се обажда и там. Хората презират квакането й. Току-що викът на голямата жаба се беше разнесъл за втори път. Думите на вожда ми дадоха повод спокойно да погледна към изхода на клисурата, без да се опасявам, че така ще събудя подозрението на моите пазачи. По силата на звука предположих, че моят мимбренхо се намира много близо, сигурно беше най зад скалите в самото начало на теснината. Повдигнах още повече глава, за да може да забележи, че гледам натам и наистина зърнах една малка кафеникава момчешка длан, която се мерна за миг и затръба на голям каменен отломък, а после незабавно пак се скри. В същия момент взех твърдото решение да не отлагам повече бягството си. След четвърт час трябваше да съм или свободен човек, или труп. Ето защо дадох такъв отговор, който иначе би бил направо смешен. Аз не презирам това квакане, а му се радвам. Ти знаеш ли гласовете на животните? Всичките ги знам. Нямах предвид това, а те попитах дали разбираш езика на животните. Няма човек, който да го разбира. Но аз го разбирам. Да ти кажа ли какво иска да ти съобщи жабата с силните си викове? Кажи ми де, отвърна индианецът с презрителен смях. Жабата ти известява, че още днес ще преживееш някаква загуба, и в резултат на това ще тръгнеш обратно по пътя, който те доведе до тук. Великият дух ти е объркал и помрачил сетивата. Не е напротив, изострил ги е, защото чувам изстрели, чувам тропота на копитата на вашите коне и яростните крясъци на войните ти. Предстои ви да се сражавате срещу двама души, един по-възрастен и един съвсем млад, и няма да можете да ги победите. Ще се покриете с позор и после онези, на които сега се подигравате, ще ви се присмеят. Вождат отвори уста, за да ми даде някакъв гневен отговор. Но в последния миг размисли иначе, свали ръце от гърдите си, отпусна ги и ми отправи замислен поглед. Правилно ли те разбрах? Олд Шетърхенд не е някой глупак, а хитра лисица. Неговите думи имат смисъл даже и когато изглеждат неясни. Какво искаш да кажеш? За чий позор говориш? Помисли малко и ще разбереш. А пък ако не успееш, тогава изчакай малко и сам ще видиш. Вождат се замисли толкова напрегнато и съсредоточено, че сякаш забрави да диша, не след дълго възкликна. Сетих се, вече знам, вярваш, че можеш да избягаш и мислиш, че ще те преследваме чак до онази клисура от твата си ендата, където младото куче на мимбранхусите навярно все още те очаква. Освен това си мислиш, че там ще се бием срещу вас двамата, без да успеем да ви победим. Понеже силно копнееш за свободата си, просто я сънуваш с отворени очи. Разсъдъкът ти се е размътил и... Изведнъж той млъкна. Беше му дошла някаква нова мисъл. Приближи се до мен и внимателно огледа ремъците ми. След като се увери, че всичко е наред, отново седна на мястото си, усмихна се самоуверено и каза. Вече знам как стоят нещата. Поразяващата ръка иска да ме разгневи, за да ми се смее после като на дете, обаче това няма да му се отдаде. Той иска да ни внуши несигурност и в тази несигурност да извършим някоя грешка. Да, той никога не върши каквото и да било без предварително обмислене, но този път криво си е направил сметката. Уф, уф, възкликнаха пазачите в знак, че са съгласни с вожда си. Обърнат към мен, той продължи. Поразяващата ръка уби моя син, малката уста, и за това трябва да умре. Но той е храбър мъж, и съм чувал, че винаги е бил приятел на червенокожите войни. Ето защо ще проявя към него известно милосърдие и ще му позволя сам да си избере каква да е смъртта му. Желая ли да бъде разстрелен? Знаех, че в думите му се криеше подигравка и за това отвърнах. Не, никак не ми харесва. Ще ми се да достигна възраст от 9 пъти по 10 години, после спокойно да заспя и да се събудя за отвъдния живот. Това е краят на страхливците, а поразяващата ръка е достоен за съвсем друга смърт. Един такъв мъж трябва да опознае всички видове мъчения и то без окото му да мигне. Ти ще се покриеш с тази слава при нас, най-напред ще ти щупим ръцете и краката, защото и ти си счупил ръцете на моя бял брат Мелтън. Индианецът ме погледна изпитателно, за да разбере какво впечатление ще ми направи това любезно и човеколюбиво предизвестие. Много добре, кимнах усмихнато. После ще ти пронижем, с ножове мускулите на ръцете и краката и ще ти изтръгнем ногтите на всички пръсти. С радост го очаквам. След това ще те скалпираме, докато си още жив. Съвсем правилно, защото ако съм мъртъв, изобщо няма да го почувствам. Междувременно винаги ще оставяме поредните тирани да заздравяват, за да имаш сили да издържиш следващите мъчения. Това ме радва, защото иначе може би трудно ще понеса новите изтезания. Не се подигравай. Желанието ти за подигравки съвсем скоро ще ти мине, понеже нека ти кажа и това. Ще ти изрежем клепачите на очите, тъй че няма да можеш вече да спиш. Ще поставим краката ти в огън, ще те обесим с главата надолу, ще хвърляме под теб ножове, ще. Спри, спри, прекъснах го аз, като избухнах в смях. Нито една от тези заплахи няма да изпълните. Даже да имахте хиляда войни, пак щяхте да се окажете твърде малко, за да причините каквито и да било страдания на Олд Шетърхинд. За тази работа са нужни съвсем други хора. Преди малко ме сравни с жабата, която чухме. Аз мога да те сравня с какви ли недалеч по-отвратителни животни, но няма да го направя. Само едно ще ви кажа. От мен трябва да се боите много повече, отколкото аз от вас. В същия миг, Сигналът на мимбренхото прозвуча за трети път. Вожда ти яростно извика. Чуваш ли квакането й? Тъй квакаш и ти? Скоро ще разбереш кой от кого се бои. От сега нататък ще бъда по-строк към теб, за да ти избие от главата всяка надежда за спасение. Колкото е вярно, че току-що доловихме гласа на голямата жаба. Толкова е вярно и че гибелта ти е съвсем сигурна. Лъжеш се! Колкото е вярно, че чухме жабата. Толкова е вярно и че не сте в състояние да ми причините каквото и да било зло. Е добре, тогава ще ти докажа, че съм прав. От сега нататък винаги ще бъдеш увит и вързан в одеалото с изключение само на времето, когато яздиш. Виж тогава как ще избягаш. Развържете му ръцете и му дайте месото, което му се полага. А после сам ще го опаковам в одеалото. В бъдеще винаги самият аз ще върша тази работа, за да се откаже този пес от всяка надежда за бягство. Споменавайки за намеренията си да офейкам, аз играех опасна игра, но бях твърдо убеден, че ще я е спечеля. Един от пазачите ми донесе месо, а другите ми свалиха ремъците от ръцете. Решителният миг наближаваше. Въпреки това, бях напълно спокоен и така и трябваше да бъде. Онзи, който в подобен момент се разколебае или разтрепери, едва ли ще има успех. Нарязаха ми парчето месо на тънки филийки, които можех лесно да сдъвча без да използвам нож. Започнах да се храня бавно и с голямо удоволствие – сякаш нищо друго не ме интересуваше. Бях седнал и краката ми бяха в такова положение, че да мога мигновено да срежа ремъците. Животът ми зависеше от някакви си секунди. Голямата уста ме наблюдаваше мрачно. Изглежда моето демонстративно нехайство, както и доброто ми настроение, го възмути и той ми се сопна. Побързай! Нямам никакво желание да те чакам толкова дълго. За да спечеля времето, необходимо да се наведа напред и да измъкна ножа, за да срежа ремъците на краката си, аз се престорих, че неочакваните груби думи на вожда ме стреснаха и спуснах месото на земята и посегнах с лявата си ръка да го вдигна. Бях напълно сигурен, че очите на всички са се насочили към парчето месо и лявата ми ръка. И ето защо в същото време спокойно бръкнах с десницата си под жилетката. Да побързам ли, попитах аз. Добре, ей сега. Внимателно гледай какво ще стане. Още докато изговарях тези думи, острият нож бе вече между краката ми, с енергично движение срязах хремъка, светкавично се изправих, стъпих с десния си крак върху рамото на вожда, прескочих го и с трескава бързина се втурнах към клисурата. Когато след скока през главата на голямата уста краката ми докоснаха земята, малко остана да се подкосят и да рухна там, където си бях. Обаче знаех, че трябваше да продължа и това наистина ми се удаде. В първите секунди, докато летях по меката трева с големи скокове зад гърба ми цареше пълна тишина, което беше резултат от изненадата на хората. Всички бяха като вкаменени от слисване, защото виждаха как смятаното от тях за невъзможно най-неочаквано ставаше действителност. Но съвсем скоро, Бях изминал, може би, около 70-80 метра. Индианците се оттърсиха от вцепенението си и зад мен се разнесе такъв рев, сякаш закрещяха хиляди дяволи. Не се обърнах назад, а продължих да тичам. Налагаше се още от самото начало да напрегна всичките си сили, за да успея да се добера до коня си. В моето окаяно състояние сигурно нямаше да издържа дълго на подобна гонитба. И ето, че в този момент видях мимбранхото да излиза иззад скалата. В десницата си държеше своята пушка, а в протегнатата си към мен лява ръка видях да стиска моята карабина Хенри. Той не остана на мястото си, а се втурна срещу мен. Преди още да се срещнем, аз му подвикнах. Конете зад скалата ли са? Не! Зад първия завой. Колко крачки има до там? Пет по сто пъти. Лошо ми се пишеше. Си стръпналите си крака не можех да бягам още 500 крачки, без да бъда догонен. Следователно, трябваше да потърся спасение в огнестрелното оръжие. Тичешком грабнах карабината от ръката на момчето, опипах затвора й и след като се уверих, че всичко е в изправност, изведнъж се почувствах много спокоен и сигурен. Веднага спрях и се обърнах с лице към преследвачите си. Както видях, те не бяха губили време да вземат своите огнестрелни оръжия. Крещейки един през друг, те тичаха без какъвто и да било ред и порядък подирмен. мен. Начело бяха моите пазачи заедно с вожда. Назад ще стрелям, извиках аз. Юмите не обърнаха внимание на заплахата ми и се приближиха на някакви си стотина крачки от мен. Стрелях два пъти. Те дойдоха на 90 крачки. Последваха още два изстрела. Индианците продължиха да се приближават с още 10, 20, с 30 крачки. На всеки десетина крачки стрелях по два пъти, а общо това направи 10 куршума, всеки от които улучи някой от краката на преследвачите ми. Ранените падаха на земята. Останалите най-сетне се стъписаха. Назад, отново им извиках. Ще ви избия до крак. Отново стрелях два пъти и улучих целта си. Смелият мим Бренхо беше близо до мен и този път също стреля. Но докато аз само обезвреждах противниците ни, неговите куршуми убиха двама от тях. Преследвачите ни се спряха и не посмяха да продължат напред. Мнозина от тях се затичаха обратно към лагера си, за да вземат своите пушки. Но един от тях, заслепен от своята ярост, се хвърли срещу мен беше голямата уста. Побеснял от гняв, той ревеше като диво животно и със здравата си лява ръка размахваше ножа. Единственото оръжие, с което разполагаше в момента. От негова страна бе истинско безумие да се опитва да ме връхлети по този начин, беше чиста глупост и непредпазливост, които можеха да се обяснят единствено с обзелото го силно вълнение. Беше съвсем ясно, че животът му е вече в ръцете ми, но аз нямах намерение да му го отнемам. Вече го бях лишил от възможността да използва десницата си. Нека поне лявата му ръка останеше здрава. Ето защо реших да го поваля с удар по главата. Вдигнал високо ножа, за да го забие в мен, той бързо се приближаваше. В мига, когато острието му се насочи към гърдите ми, аз светкавично отскочих настрани и незабавно замахнах с обърнатата наопаки карабина. Ударът на ножа прониза въздуха, ала прикладът ми го повали на земята с такава сила, че той остана да лежи неподвижно. Щом видяха това, хората му закрещяха като луди, понеже си помислиха, че съм го съборил на земята, за да го убия. Онези от тях, които бяха изтичали за пушките си, вече започнаха да се връщат. Други по-предвидливи от тях се втурнаха към конете. Оставането ни на това място беше неразумно. И така ние се завтекохме към крисурата и когато навлязохме в нея, продължихме да тичаме, за да се доберем час, по-скоро до конете. Момчето беше по-бързо от мен и ме изпревари. След като изминах около 300 крачки, Мимбренхото изчезна вече зад първия завой. Почти веднага се появи яхнал коня си, водейки моя жребец за юздата. В галоп се приближи до мен. Метнах се на седлото тъкмо в момента, когато се появиха първите юми, въоръжени със своите пушки. Те стреляха по нас, ала в бързината не улучиха. Мигновено обърнахме конете си, и ги пришпорихме да препуснат навътре в клисурата, поемайки обратно по същия път, по който бяхме дошли тук преди обяд. И така вече бях свободен, но преди всичко трябваше да помисля за нещо друго. Тъй като Тимотео Прухилю беше разорен, ми се искаше да си получи обратно поне стадата. Но това можеше да стане само в случай, че очакваните мимбренхуси имаха време и възможност да ги отнемат от юмите. За съжаление не знаех къде се намираха по настоящем пасищата на враговете ни. Но понеже вождат им бе наредил да спрат да си починат един ден, вероятно в средата на времето, което им бе необходимо, за да се върнат при племето си, предположих, че юмите трябваше да яздят още 4 дни, докато се приберат у дома си. Ала този срок бе твърде кратък за мен и за мимбранхусите и едва ли щяхме да ги догоним преди това. Нима нямаше някакво средство, с чиято помощ да забавим пътуването на юмите. О, имаше, разбира се, и то много просто средство, с което разполагахме по всяко време, защото въпросното средство бях самият аз. Трябваше да ги подмамя да тръгнат да ме преследват колкото бе възможно по-надалеч. Беше близо до ума, че те ще да положат всички усилия, за да ме заловят отново. Но щом като стотина души не успяха да ме задържат, то колко ли бяха необходими, за да ме пленят пак? Несъмнено повече. Само, че тези хора липсваха. Дори войните им бяха намалели с 14. За 12 те ранени някой трябваше да се грижи. А откъде щяха да вземат хора, които да отведат стадата? След като всички тези мисли ми преминаха през главата, аз стигнах до убеждението, че щом дойдеше на себе си, голямата уста щеше да даде следните разпореждания. На първо време стадата да останат там, където си бяха, и имаше достатъчно трева за тях. Ранените също щяха да останат там, а заедно с тях и още толкова войни, колкото бяха необходими, както за надзираването на животните, тъй и за наглеждането на ранените. Но всички други трябваше да се втурнат по следите на Олд Шеттерхенд и да го заловят, за да възстановят честа на племето. Така че беше твърде вероятно по петите ми да тръгнат между 40 и 50 преследвачи. Ако свърнах наляво или надясно, можех веднага да им избягам, но това щеше да е грешка. Щом загубеха следите ми, индианците веднага щяха да се върнат при стадата, и да продължат пътя си към своите вигвами. а Асиендарото нямаше повече да види животните си. Но тъй като исках да спася стадата му, трябваше да подмамя преследвачите да продължат да яздят по ясно видимите мои дири. За да постигнат целта си, аз не се отклонявах от пътя за асиендата. Не биваше и да бързам кой знае колко много, защото колкото повече ме догонваха. Толкова по настървено щяха да продължават преследването, а в такъв случай и през ум нямаше да им мине мисълта да се върнат. И заварех ли после при големия дъб да ме чакат мим брънхусите. С тях на помощ щях да успея да пленя целия отряд на юмите и да побързам да се върна в лагера им, за да взема плечкосаните животни и да ги предам на законния им собственик. Едва ли можеше да има някакво съмнение, че без стадата си Прухилю щеше да се превърне в просяк. Къщите му бяха изгорели, горите и градините му бяха опожарени. Все още разполагаше спасищата или вадите, ала без добитък те не можеха да му донесат и пукната пара. Освен това, нали вече бях чул, че съвсем не е тъй богат, както е бил някога. Докато бодро яздехме в бърз тръс по пътя си споделих всички тези мисли с моя млад спътник. Също като възрастен човек, той прие обясненията ми с пълно разбиране и накрая ме попита по своя делови маниер. Значи поразяващата ръка смята, че последите ни препускат 50 на юми, нали? Най-малкото са между 40 и 50 кимнах аз. Но толкова много няма да могат веднага да тръгнат подир нас. Вождат им лежеше в безсъзнание и войните му ще се видят принудени да почакат докато се свести, за да чуят заповедите му. Прав си, но неколци на сигурно незабавно са препуснали последите ни, за да открият на къде водят и така, когато дойдат другите, да не губят никакво време в търсенето им. Ще поговоря с първите преследвачи. Ще поговориш ли? Не скри очудването си момчето. Наистина ли поразяващата ръка, смята да разговаря с тези копои, които искат да го разкъсат с зъбите си. Защо ще се излагаш на такава опасност? Много по-голяма беше опасността, на която се изложи ти, когато се промъкна до мен след опожаряването на асиендата. Трябваше някак да поправя голямата си грешка. А не ти ли се стори прекалено дълго времето през последните дни, докато изчакваше удобен случай за бягството ми? Има ли човек търпение? Никога времето не може да му се стори прекалено дълго. А щом един юноша иска да стане войн освен с храброста, преди всичко друго е необходимо да се здобие с търпение. Но ти нямаше възможност да спиш, защото нали през деня трябваше да ни следваш, а нощен всеки миг можеше да очакваш моето бягство. Един истински воин трябва да се стреми, да се приучи, да превъзмогва желанието за сън. Впрочем, имах възможност да поспя достатъчно. Винаги, когато тръгвахте на път, лягах да подремна и едва, след няколко часа, пак поемах последите ви. Стадата напредваха толкова бавно, че бързо успявах да ги догоня. Ти доказа, че в недалечно бъдеще от теб ще излезе храбър воин и мъдър съветник, когато вождовете свикват своите съвещания. Желаеш да имаш име. Още първия път, когато седна с войните от твоето племе край огъня, ще им кажа, че си достоен да носиш име. Уф, уф, възкликна той и очите му радостно заблестяха, а гърдите му гордо се изпъчиха. Да, ще им предложа да ти дадат име. Ще го направиш ли? благодарността ми ще е голяма като земята и ще трае докато съм жив. Решил съм да им го кажа. Но тогава те ще ме попитат какво име ми е посочил Великият Манито и какъв амулет съм намерил. А аз няма да мога нищо да им отговоря. Когато някой млад индианец възмъжее и освои всичко каквото трябва да знае и може до толкова, че вече пожелая да стане воин, неговото първо задължение е да си потърси име. Той се осамотява в някоя дива местност, за да гладува и да размисля над всички качества, които трябва да притежава един мъж, ако иска да стане истински воин и прочута личност. Самотата, гладуването и мечтите за велики дела го довеждат до особено превъзбудено състояние. Цялата му нервна система изпада в трескава и неконтролирана от волята дейност, тъй че най-сетне той получава какви ли несъновидения и халюцинации. Първият предмет, който му се появи, при види или присъни в това състояние, става негов амулет, негова светиня за целия му живот. Той се въоръжава, тръгва на път и не се връща преди да го е намерил, откраднал, завоювал или изобщо придобил, независимо по какъв начин. Този предмет може да е голям или малък, може да е с най-странна форма, но независимо от това се зашива в кожа и се пази най-грижливо. Индианецът го взема със себе си по време на бойните си походи и го окачва на копието което забива в земята пред вигвама си. За него този амулет е най-скъпото и свято нещо, което притежава. За да го запази, той ще се бие отчаяно до последна капка кръв срещу когото и да било. Ето защо се смята за голяма чест и слава да отнемеш амулета на своя враг. Но пък не по-малък и е позорът, когато изгубиш собствения си амулет, независимо дали е станало по време на битка или при други обстоятелства. Човекът без амулет няма по-страшна обида от това прозвище за един индианец. Един такъв презрян и отритнат човек сигурно няма да намери покой, докато не се здобие самолета на някой от враговете си. Тогава този амулет става негов, а изгубената му чест се смята за възстановена. Щом намери предмета, т.е. своя амулет, който му се е присънил или привидял, най-често младият човек приема неговото име. И именно заради това не са никаква рядкост такива най-странни прозвища като мъртъв паяк, разкъсано листо или дълъг конец. Просто докато е търсил своя амулет, съответният индианец най-напред е сънувал някакъв умрял паяк, разкъсано листо или дълъг конец и от този момент нататък той навсякъде носи със себе си въпросния предмет като своя амулет. Но има и други случаи, когато някой младеж се отличи с една или друга смела постъпка и тогава той получава такова почетно име, което да напомня за нея. Едно подобно име се уважава много повече от обикновеното, дължащо се на амулета. Ето защо на последните думи на моя млад спътник отвърнах следното. Няма да е нужно да им отговаряш каквото и да било, понеже ако ти зададат такъв въпрос, аз ще им дам необходимите сведения. Ти ли, попита той, и страните му потъмняха от нахлулата в тях кръв. Да, защото вече съм ти избрал име. Той сведе глава, за да прикрие голямата си радост. Сигурно страшно много му се искаше да попита за името, ала това щеше да е против всички правила и обичай. Реших да задоволя любопитството му. Не можеш ли да се досетиш кое име имам предвид? Не. Тогава ми кажи, коя беше първата ти постъпка, с която се отличи. Той въздъхна и ми отговори. Първото нещо, с което се отличих, беше, че изпрати Холт Шетърхенд в ръцете на враговете ни. Тази грешка вече е изкупи. Първата ти истинска смела постъпка беше моето освобождаване. Какво мислиш ще кажат вашите войни, когато го научат? Който освободи поразяващата ръка, ще стане прочут човек и никога няма да има нужда от амулет. Е добре, ти ми помогна да се освободя, при което застреля двама войни на юмите. Край огъня на съвещанието на вашите старейшини ще предложа да те нарекат Юма Шетар, убиец, изтребител на юми. Банемист и съм убеден, че ще се съгласят с мен. Сигурно, Извика той. Та това ще е голяма слава за цялото племе на Мимбренхусите. О, Манито! Знаех си, че заедно с поразяващата ръка много по-скоро ще се здобие с име, отколкото с когото и да било друг. Нашите войни ще ми завиждат, жените ще разказват за мен, а когато минавам между шатрите, дъщерите им тайно ще поглеждат подирмен през пролуките на входовете. Но преди всичко друго, моят баща, силният бизон, ще ме притисне до гърдите си а моят по-малък брат страшно ще се гордее с мен. О, да да можеше и той да остане при теб, мисля, че също щеше да си спечели подобно име. Много вероятно. Впрочем, този пропуск може да бъде наваксан, понеже съм убеден, че скоро ще видя брат ти. Ако си приличате с него, след пристигането си при вашето племе, той сигурно не е мирясал, докато не е получил разрешение от баща ви да вземе участие в похода срещу юмите. И аз така мисля. Моят баща, великият вожд на мимбренхусите, е много строг. Той обръща малко внимание на желанията на децата си, но сигурно ще изпълни една такава молба, която несъмнено ще го зарадва. Колко хубаво ще е, ако и брат ми едновременно с мен може да празнува получаването на името си. По време на този разговор ние не само минахме през виещата се ту в една, ту в друга посока клисура, но оставихме зад гърба си и няколко от водещите към нея проломи, като преди всеки завой се оглеждахме назад за да видим дали не са се появили вече преследвачите ни. Ала до този момент не ги бяхме забелязали. Въпреки всичко бях убеден, че не са далеч и реших още при първия удобен случай да проверя дали наистина бе така. Скоро стигнахме до малка прерия, която на ширина можеше да се измине за 15 на минути. След като я прекосихме, се озовахме сред гъсти храсталаци, които ни предлагаха чудесно скривалище. Там дръпнах поводите на коня си и скочих от седлото. Нима поразяващата ръка иска вече да почиваме. Попитаме индианецът. Не, спираме само за кратко време, колкото да поговоря с юмите. Очевидно моето намерение му се видя твърде странно, но той не каза нито дума. Отвързах от седлото на коня пакета с новите си дрехи, за да се преоблека. Поначало старите нищо не струваха, а и докато бях в плен се бяха изпокъсали и изцапали толкова много, че приличах на истински скитник. Колко по-различно изглеждах в новото си облекло. В характера ми няма и следа от суетност, но просто южноамериканските индианци обръщат много по-голямо внимание на външността от северноамериканските си братя. Също както и мексиканецът се облича в много по- фрапиращи и пъстри одежди от прозаичния практичен и трезво мислещи янки. Сиусите или индианците врани никога няма да проявят презрение към някой бял ловец, само защото се е появил пред тях в парцали. Но един пима или яки много трудно можеш да го накараш да се отнесе с уважение към зле облечения човек. А често е толкова важно първоначалното впечатление, което ще направиш на такива хора. Ако се бях появил в асиендата с новите си дрехи, вероятно Прухилю щеше да повярва на разказа ми, и тогава нямаше да се видя принуден да удрям шамар на неговия нахакан махордомо и да го хвърлям в потока. Както става ясно, дори и в онези затънтени краища дрехите правят човека. След като се преоблякох, за приличах да речем на някой богат мексикански едър земевладелец или на кабалеро, тръгнал да посети дамата на своето сърце. Уф, възкликна слисано мимбренхото, когато се появих иззад храста. За малко да не те позная, рече той и се изчерви от смущение. Но ние момчетата точно така си го представяхме от Шетърхенд, когато слушахме да ни разказват за теб и винето. След като от устата му се изплъзна това необмислено признание, смущението му се засили още повече. За да му помогна да го преодолее, аз му подадох моя мечкоубиец с думите. Нека моят млад червенокож брат остане тук и държи тази пушка, която в момента не ми е нужна. Щом се появят юмите, аз ще тръгна с коня си срещу тях да ги пресрещна, за да разговарям с тях. Ако са толкова многочислени, че се осмелят да ме нападнат, ще бъдем принудени да се отбраняваме и скрити зад хръсталака, ще се опитаме да ги отблъснем. Застанах зад първите храсти така, че да имам възможност да наблюдавам пътя, по който току-що бяхме минали. Предположенията ми се оправдаха. Само след броени минути точно отсреща видях да се появяват трима конници, които в бавен тръс пресичаха прерията. Смуших коня си да тръгне срещу тях и заех стойката на човек, който най-безгрижно язди по пътя си. Тялото ми беше леко приведено напред и се преструвах сякаш съм много изморен и изобщо не обръщам внимание на ширналата се пред мен равнина. Щом ме зърнаха, индианците се стъписаха. Но тъй като видяха, че съм сам скоро продължиха ездата. Нямаше защо да се страхуват от един единствен конник. Преструвах се, че не ги забелязвам, но държах карабината Хенри напреко на седлото така, че с едно бързо движение да мога да я вдигна в положение за стрелба. Бях убеден, че юмите нямаше да ме познаят веднага понеже все още не ме бяха виждали в новите ми дрехи, а освен това държах с ръка краищата на пъстрата мексиканска кърпа, вързана на врата ми, пред устата си, като скривах така брадата си. На всичко отгоре бях нахлупил широкополото си сумбреро толкова ниско над очи, че кажи речи от лицето ми се показваше само носът. Най-сетне съгледвачите се приближиха толкова, че тропотът от конските копита се чуваше съвсем отчитливо. И тогава вече нямаше как, аз се стреснах, изправих гръб, Престорих се, сякаш ги забелязваме два в този миг и спрях жребеца си, който те впрочем също не бяха виждали. На около 10 на 15 крачки от мен юмите също дръпнаха поводите на своите животни. Бяха трима от моите последни петима пазачи. Един от тях ме заговори на обичайната смесица от испански, индиански и английски думи. Откъде идваш? От асиенда дел Арою, заявих с преправен глас, което не ми беше особено трудно. Понеже и без друго кърпата закриваше почти цялата ми уста. А на къде си тръгнал? Отивам при голямата уста, вожда на храбрите юми. В какво положение завари асиендата? Всичко е опожарено. От кого? От юмите. И ти какво ще търсиш при тях? Искам да се спазарим за стадата, които са отвлекли. Чия поръчка изпълняваш? Изпращаме асиендерото. Готов е да откупи животните и вождат трябва да ми каже каква цена иска. На празно си бил път. Защото той няма да продаде животните. Откъде знаеш? Ние сме от неговите войни. Тогава наистина би трябвало да знаете какво смята да прави. Но все пак ми се иска да поговоря лично с него, понеже съм длъжен да изпълня възложеното ми поръчение. Изглежда ти дори не подозираш колко опасно е това. Войните на юмите са грабнали бойната секира и воюват срещу белите. Известно ми е, но не се тревожа, защото идвам като парламентар и съм неприкосновен къде лагеруват сега войните на юмите, които са били в асиендата. Не е необходимо да го знаеш, понеже и без друго няма смисъл да яздиш толкова надалеч. Ако тръгнеш бавно по нашата дире, съвсем скоро ще се натъкнеш на нашия вожд и 50 негови войни. Благодаря ти! С Богом! Престорих се, че искам да продължа пътя си, макар да бях убеден, че ще ми зададат и други въпроси. Именно тези въпроси бяха за мен от голямо значение, защото по тях можех да си направя заключение за онова, което исках да науча. Стой, чакай малко, прозвуча заповеднически глас зад гърба ми. Ти ни разказа само за Асиендарото. Той е ходил до урез заедно с един друг бледолик на име Мелтън, нали? Не видях бледолик с такова име. Но може би си срещнал друг, който се казва Ралф Уелър, или пък сина Мусанди. а също не. Тогава, навярно, не си видял и отряда от наши войни, които трябваше да държат в плен тези бледолики в продължение на два дни. Не, Разговарях само с Дон Тимотел. Къде? Сред развалините на неговия дом. Посетих Асиендата, за да му върна парите, които му дължах, и той пожела с тях да откупи своя добитък. Помоли ме да препусна подири юмите и да се спазаря с тях. Къде са парите? В теб или в него? В него са. Юмите все още не ме бяха познали. След моя отговор, те се спогледаха. Личеше си, че са объркани без да се съобразява с присъствието ми, над който бе разговарял с мен, с замислено изражение на лицето каза на другарите си. Сигурно се е случило нещо. А Асиендерото е още тук, но другите бледолики не са вече при него. А и нашите войни никъде не са се мяркали, макар че трябва да са тръгнали на път, за да се присъединят към нас. Дон Тимотел иска да си откупи добитъка. Той има пари. В такъв случай всичко може да се обърка. Ами къде ли са многобройните чужди бледолики с техните жени и деца, които са очаквани от нашите братя, за да бъдат отведени в планините? Другите двама мълчаливо поклатиха глави. Тогава той отново се обърна към мен. Преди малко не срещнали двама конници? Да, един бял заедно с някакъв млад индианец. Как беше облечен белият? Като скитник. Какви оръжия имаше? Видях две пушки. Вярно е, онзи пес Мимбренхото ги е взел и му ги е дал. Тези думи бяха предназначени за неговите другари. После той продължи да ме разпитва. Бързо ли яздеха? Не. Отвърнах аз като рязко дръпнах и уздите на коня си, за да го накарам да отстъпи няколко крачки назад. Бяха слезли от седлата. Къде? Ей там зад мен сред храстите. Уф! Тогава трябва бързо да се връщаме, понеже тежката пушка на Бледоликия бие чак до тук. Тя е мечко убиец. А другата по-леката стреля без прекъсване. Ела с нас, ще препуснем обратно. Ще пресрещнем вожда и ти ще можеш да говориш с него. Тази работа не е чак толкова спешна. Почакайте още малко. Искам да ми дадете нещо. Какво? Вашите пушки и коне. Защо? Откъде къде на къде? Попита индиянецът и смаяно ме зяпна. Ето защо. И смях се аз като с лявата си ръка, свалих кърпата от долната част на лицето си, а с дясната насочих карабината Хенри към тях. Самите вие казахте колко продължително и често мога да стрелям с тази пушка. Който от вас мръдне от мястото си ще получи куршум, а там в храсталака се е скрил мимбренхото с моя мечкоубиец, чието куршуми като нищо ще стигнат до тук. От оплаха юмите се вцепениха и с широко отворени очи ме зяпнаха. Уф! Това е поразяващата ръка. Процеди през зъби един от тях. Поразяващата ръка! Поразяващата ръка! Повториха другите двама. Да! Аз съм поразяващата ръка, кимнах, държейки дулото, все още насочено към тях. Не се опитвайте да обърнете конете си, иначе ще стрелям. Искахте да ме заловите, а самите вие сте мои пленници. Но аз ще ви пусна и ще ви разреша да се върнете при вашия вожд. Хвърлете пушките си на земята. Като всички индианци, при среща с непознати и юмите, бяха взели пушките си в ръка, но те не бяха подготвени за стрелба. Тримата не се осмелиха да насочат оръжията си към мен. Но въпреки това не се подчиниха на заповедта ми веднага. По-бързо или ще стрелям. Няма да чакам, викнах им аз. Едно от две. Преди да кажа три, те хвърлиха пушките си на земята. Слезте и отстъпете на страни. Те се подчиниха. А сега тичайте обратно. Който от вас се обърне ще бъде пронизан от куршумите ми. Юмите се затичаха с все сила. Всъщност бе много смешно да ги гледа човек, колко бързо си плюха на петите докато все още им бях в ръцете, те ми се подиграваха и присмиваха, но ето че сега бягаха като зайци пред дулото на пушката ми. Скочих от седлото, за да събера пушките им и да задържа техните коне, които след офейкването на господарите си бяха станали неспокойни. В същия миг видях Мимбренхото в пълен галоп да изкача от храсталака. Идваше да ми помогне. Уф, уф, извика той още отдалеч. Поразяващата ръка е вълшебник. Всичко му се отдава, дори и най-трудните магии, това не беше никак трудно, засмях се аз. Без борба да обезоръжиш трима неприятели и на всичко отгоре да им вземеш конете. Че кой би си го помислил? Много се разтревожих, когато ми каза, че искаш да разговаряш с тях. Имах и един съюзник изненадата. Така страхът им от моите пушки се удвои. Но трябва да тръгваме, защото другите юми могат да се появят всеки миг. Вързахме трите пушки за седлата на новите коне. Мимбренхото взе в ръка и уздите на едно от животните, за да го води, а аз хванах поводите на другите две. После тръгнахме отначало бавно през храсталака, а когато го оставихме зад гърба си и пред нас се ширна открит терен, преминахме в галоп. Подържахме този бърз ход, само докато се отдалечихме достатъчно, за да не се чувстваме непосредствено застрашени. Щом стигнахме до едно място, откъдето храстите се виждаха само като тънка ивица на хоризонта, ние спряхме защото за нас бе важно да подмамим преследвачите да яздят по. Дълго по петите ни именно, заради това, трябваше от време на време да им даваме възможност да ни виждат, което щеше да поддържа будно тяхното усърдие и да разпалва настървението им. Докато седяхме спокойно на конете, застанали близо един до друг, забелязах, че Мимбренхото често ми отправяше скрити погледи. Досетих се, че сигурно искаше да научи за какво бях разговарял с тримата юми. Казах му, след като свърших, Момчето помълча малко с замислен поглед, а после рече. Когато си при поразяващата ръка, с всеки изминал час научаваш все повече нови неща. Ето, че малко след като узнах как е един воин трябва да използва спечелените предимства. Чувам и виждам как да постъпя, ако искам да изтръгна от някого нещо, което той не желае или не бива да ми каже. Сега вече знаем почти всичко. О, все още далеч не всичко. Най-важното си остана за мен неясно. На първо време узнахме, че по петите ни идват 50 преследвачи, начело на които е самият вожд. Какво заключение можем да си извадим от този факт? Че стадата и ранените войни ще останат там, където си бяха до завръщането на 50-те юми. Правилно! Освен това, сега знаем, че Мелтън и двамата Уелър са вече свободни и че Асиндерото не е повече пленник, а знаем и, че дори белите преселници са пуснати на свобода. Нима не научихме достатъчно? Не! Но нали за теб най-важното бе само да ги спасиш? Е, те са вече свободни. Свободни са, но къде са? Както разбрахме, ще бъдат отведени в планините от братята на юмите. Тоест, от някакви други юми. Всичко това ми се струва подозрително. Кои планини си имат предвид? Какво ще правят тези хора там? Та нали са напуснали родината си, за да дойдат тук и да работят в Асиенда Дел Арою? Защо тогава ще ги водят в някакви си диви и непознати планини? и то враждебно настроени към тях индианци, не мога да ти кажа, отвърна момчето с комична искреност. Успокой се, и аз не знам, но няма да намеря покой, докато не разбера. И още нещо. А сиендерото се е канил да ходи с Мелтън до Урес. Какво ли ще правят там двамата? При други обстоятелства едва ли щях да проявя някакво подозрение към това пътуване. Обаче именно Мелтън е подлъгал индианците да дойдат тук, да нападнат асиендата, да я оплечкосат и опожарят. А ето, че сега тръгва да язди за Урес заедно с разорение и собственик, докато неговите немски работници ще бъдат отведени от някакви индианци в планините. Прохилю е обвързан с тези преселници и мястото им е при него. Защо тогава ги разделят? Мислиш ли, че ще можеш да намериш отговорите на тези въпроси? Да. Веднага щом върнем стадата, непременно ще отида в Урес. И най-накрая, къде са юмите, оставени да надзирават пленените бели там, където Мелтън се опита да ме убие? Ако пленниците наистина са вече свободни, пазачите им спокойно могат да последват вожда и своите съплеменици, поели на път доста преди тях. Те ще имат възможност да яздят бързо, докато ние със стадата напредвахме значително по-бавно. Та тези индианци би трябвало да са вече не наблизо. Може би ще ги срещнем още днес. Не е изключено и за това ще трябва да сме много предпазливи, за да не им паднем в ръцете. Но я погледни зад нас. Виждаш ли преследвачите ни? Да, идват. Излезли са от храсталаците и са се спрели пред тях. Дали са ни забелязали? Разбира се, сигурно ни виждат също тъй добре, както и ние тях. Внимавай, те ще се втурнат в галоп подир нас. Пак можем да препуснем напред, защото след като са ни забелязали и през ум няма да им мине да се върнат обратно преди да са ни догонили. Най-много да са били принудени да изпратят в лагера си онези тримата, на които взехме конете и за това е нямало как да участват в преследването продължихме да препускаме повече на половина прекосената равнина. После минахме през няколко клисури, прехвърлихме някакви ниски планини и отново излязохме на открит равнинен терен. Там се простираше гора, край която бяхме лагерували на идване и която смятахме да достигнем при вечер. Но този път ние двамата изминавахме съвсем по-други разстояния, отколкото преди, когато пълзяхме като охлюви заедно с стадата, чието следи все още се виждаха съвсем ясно. Дирята им бе толкова отчетлива, че кажи речи образуваше добре отчертан път. Четвърта глава. Винето, времето минаваше, на запад слънцето се спускаше все по-низко. Вече почти докосваше хоризонта и едва ли можеше да сме, кой знае, колко далеч от онази гора. Но ето, че в този момент момчето протегна ръка напред и каза. Погледни, ей там се задават юмите, които са били оставени при пленените бледолики. Нали не биваше да се мяркаме пред очите им? Той беше прав. Пред нас наистина се появиха конници. Беше доста многобройно отряд и хората яздаха в безпорядък. Поради голямото разстояние не бе възможно да се различи от колко души се състоеше, но твърде вероятно срещу нас да идваха онези юми, които бързаха да се присъединят към своя вожд. Ето защо, за да избегнем срещата с тях, ние свърнахме под остър ъгъл надясно и пришпорихме конете да препуснат с всички сили. Тайно се надявах, че приближаващите се издачи все още не са ни забелязали. Обаче съвсем не беше така. Докато следвахме новата си посока, аз няколко пъти се обърнах назад и видях, че един конник, отначало голям колкото малка черна точка, се отдели от отряда и се отправи към нас. Не бях взел предвид залязващото слънце. Ярката му светлина падаше в гръб на отряда докато слънчевите лъчи така добре ни осветяваха точно пред очите на появилите се срещу нас ездачи, че навярно е било неизбежно първи да ни видят. Но все пак успокоително беше обстоятелството, че конниците не промениха първоначалната си посока, а изпратиха само един единствен човек, който едва ли щеше да успее да ни настигне. Отрядът продължи да язди по-бавно от запад на изток, вероятно за да изчака връщането на самотния конник. И така нашите пътища образуваха прав, ъгъл или двете страни на правоъгълник, по чийто диагонал се движеше споменатият ездач. Следователно, той трябваше да измине най-дългото разстояние, но въпреки това очудващо бързо напредваше. Бях помислил, че ще е невъзможно да ни догони при нашия енергичен галоп, ала фигурата му ставаше все по-ясна и по-ясна толкова бързо, че скоро бях принуден да призная заблудата си. Ако отначало ни беше изглеждал като малка точка, не след дълго нарасна до размерите на тиква, а после започнахме да различаваме и отделните части, както на неговото тяло, тъй и на коня му, който първо имаше големината на малко кученце, но бързо наедря колкото овчарски пес. Той се приближаваше все повече и повече, макар че ние изобщо не намалявахме бързината си. Моят спътник неколкократно издаде едно смаяно Уф, а и аз бях не по-малко удивен от невероятната бързина на това животно. В други страни и континенти съм виждал много благородни бегачи от чистокръвна раса. Но тук в Северна Америка имаше само два такива коня, известни с подобна нечувана бързина, и това бяха двата врани жребеца, на чието седла, заедно с винето, толкова често бяхме гонили вятъра по прериите. Винето неволно спрях коня си и засенчих очи с ръка. Ездитното животно на бързо приближаващия се индианец беше вран жребец. По тялото на ездаче се виждаше нещо да се червене. Зад него сякаш се развяваше тъмен вуал и в същия миг забелязах как по приклада на пушката му изкреше нещо металическо. Сърцето ми заликува. Червеният свят беше от шарките на салтилското одеяло, което винето винаги носеше около кръста си като шарф. Тъмният вуал беше неговата дълга черна коса, а металическият блясък идваше от големите сребърни гвозди, с които бяха обковани дървените части на прочутата му сребърна карабина, всяваща ужас сред враговете му. Бях облечен по мексикански и ето защо все още нямаше как да ме познае, ала той познаваше много добре гласовете на моите пушки. Аз също различавах острия гръм на неговата сребърна карабина и понякога се бяхме намирали един друг само с помощта на нашите пушки. Все още той бе толкова далеч, че не бе възможно да се различат нито отделни подробности от стройното му тяло, нито чертите на неговото лице. Тогава аз взех мечко убийца и стрелях във въздуха. Тъй както препускаше в бесен галоп, ездачът дръпна поводите на жребеца си толкова рязко, че животното мощно се изправи на задните си крака и малко остана да се преобърне и да падне по гръб. Но после ездачът му отново го пришпори. Изправи се на стремената и ликуващо извика. Шарли, Шарли, когато използваше английски език, апачът беше свикнал по този начин да изговаря името ми Карл. Винето, винето, мшо, мшо, винето, винето, колко хубаво, колко хубаво, отвърнах аз, насочвайки коня си към него. Той се понесе срещу мен като вихрушка, и в този миг много приличаше на някой митичен герой. Изпънал с нага, винето седеше гордо на гърба на летящия вранж ребец, подпрял на бедрото си обкование с гвозда и приклад на сребърната карабина. Благородното му лице с бронзов оттенък и почти римски черти сияеше от радост. Слязох от седлото. А пачът изобщо не си направи труда да спре галопиращия жребец, а пусна карабината си на земята и докато враният кон прелиташе по край мен, той се изхвърли като пружина от гърба му и се втурна с широко разтворени ръце да ме прегърне. Да, ние бяхме приятели в пълния смисъл на тази дума. Неговият живот ми принадлежеше, както и моят беше негов. Мисля, че с това всичко е казано. И ето го сега пред мен в своето полуиндианско облекло, което му стоеше толкова добре. Докато се поздравявахме, неговият вранж ребец потича още малко, а после като послушно и вярно куче се върна при него. Щом чу гласа ми, конят радостно изцвили и потърка изящната си глава в рамото ми. Погледът на винето падна върху моята кранта и по-иначе толкова сериозното му лице пробягна лека усмивка. Хлети, Шарли, каза ми той. Къде си бил? Какво си правил, че не се е намерило за теб нещо по-добро? Но още от днес ще имаш далеч по-хубав кон. Какво? Бързо го попитах. Нима хата титла е степ. Хата титла, светкавица, се казваше моят вран жребец, а конят на винето носеше името Илчи, вятър, вихър. През цялото време, докато те нямаше, съм се грижил за него, а когато тръгвах, го взех със себе си, понеже очаквах да те срещна. Чудесно! С тези коне превъзхождаме всичките си неприятели. Но как се озова в Сонора? Нали искахме да се срещнем на север край Хила? Наложи ми се да отида при някой от племената на индианците Пима, за да уредя възникналите помежду им спорове. И тогава се сетих за моя храбър, червенокош брат на Мокаши, вожда на Мимбренхусите, когато не бях виждал толкова отдавна. Отидох да го посетя и докато седях край неговия огън, се завърна по-малкият му син заедно с сестра си. По-големият не беше с тях. Момчето ни съобщи какво се е случило, каза ни, че си искал помощ от Мимбренхусите срещу техните врагове и Незабавно събрахме сто и още половината от сто войни. Запасихме се с месо за много дни и само три часа след като получихме веста от теб, поехме на път. Доволен ли е, Шарли? Благодаря на моя брат Винето. А дойде ли с теб и моят приятел, вождат на Мимбранхусите? Как би могъл да остане от дома си, щом го призовава на помощ от Шетърхенд, с когото е пушил лолата на приятелството и който съвсем наскоро е избавил и трите му деца от смърт? С нас дойде и малкият му син. Не пожела да остане в вигвама си, защото брат му бил при теб. Ние двамата имаме да си казваме толкова много неща. Но сега се и е пак на седлото, за да поздравиш първо силния бизон и неговите войни. Бих предпочел макар и набързо да си поговоря с винето, ала това щеше да е против индианските обичай. И така въседнахме конете. Междувременно мимбренхусите бяха вече подминали мястото, откъдето бях свърнал в северна посока. Винето стреля веднъж с карабината си и нейният силен и рязък пукот достигна до тях. Те видяха, че се приближаваме най-миролюбиво и спряха да ни изчакат. Зад нас яздаше моят малък Мимбренхо, който не се бе осмелил да каже нито една дума, ала изпълненият му с възхищение поглед не се откъсваше от прочутия вожд на апачите. Отдалече не беше възможно да се определи дори и приблизително броят на Мимбренхосите, но след като се приближихме достатъчно, видях, че са около 150 ездачи, всичките въоръжени с пушки. Пред тях се беше спрял на мокаши, силния бизон, моят верен, макар и малко суров и грубоват приятел. И той, и войните му бяха покрили лицата си с жълти и тъмночервени черти, техните цветове на войната, което показваше колко сериозно бе намерението им да ме подкрепят срещу юмите с всички сили и средства. Вождът имаше здраво сложена кокалеста фигура. Очакваше ме пред хората си яхнал и ак сиво в кон. Беше отправил към нас изпълнения си с нетърпеливо очакване поглед, понеже отдалече не бе успял да ме познае. Когато се приближихме достатъчно, въпреки изрисуваното му с лице, забелязах, че по него се изписа радостна изненада. Уф, уф, възкликна той. Та това е поразяващата ръка, приятелят на нашите сърца, когато не сме виждали вече толкова много луни. Побързахме да дойдем тук, за да му помогнем в борбата срещу нези песове юмите. Индианецът е свикнал да овладява и прикрива вълнуващите го чувства. Но радостта на мимбренхусите беше толкова голяма, че те и дадоха израз във всеобщо шумно ликуване. Силният бизон скочи от седлото, за да ме поздрави. Той явно очакваше да сторя същото. Според индианските обичай, ние бяхме длъжни да слезем веднага от конете, за да изпушим на място лолата на поздрава. Но аз останах да седя на коня си и само му подадох ръка. Душата ми е радостна да види силния бизон, както и лицата на неговите храбри войни. Иска ми се да им кажа много неща и да им задам много въпроси, ала ние трябва да се махнем от това място, понеже юмите ще се появят всеки миг. Нега моите братя поемат сконете си в обратна посока. Нима тези кучета са по петите ти? Ще ги изчакаме тук, за да им вземем живота. Ако останем тук, те ще офейкат щом ни забележат. Ето защо нека вождат на Мимбренхусите постъпи, както му казах. Препуснем ли бързо към гората, покрай която моят червенокож брат е преминал преди малко, ще можем да ги изчакаме, без изобщо да ни видят. Наистина, те ще открият следите на моите червенокожи братя. Обаче няма да успеят и ясно да ги разчетат, понеже ще се погрижим, поне до някъде да заличим дирята. Преди вождат на Мимбренхусите да може да ми отговори каквото и да било, получих отговор от съвсем друга страна. Нейде да и за тездачите се разнесе силно и радостно цвилене. Там един индианец държеше юздите на коня, който винето бе довел за мен. Жребецът ме беше познал по гласа и ето, че сега правеше усилия да се изтръгне от ръцете на война и да дойде при мен. Хата титла! Извиках аз. Пусни коня. Червенокожият изпълни желанието ми. Вярното животно се втурна към мен, започна да ме души, а след като го погалих по стройния и красив врат и по дългата лъскава грива, то направи няколко скока около мен, изпрах тя и най-сетне се спря само на крачка. Уф, уф! Завикаха индианците, трогнати от тази сцена на силна привързаност. Да, това беше моят, светкавица. Конят, който не веднъж и ме беше избавил от опасности и чиято бързина и интелигентност много пъти ми бяха спасявали живота. Той имаше същата индианска сбруя, която винаги бях използвал. Метнах се направо на гърба му и стъпалата ми още не бяха докоснали стремената, когато животното подскочи едновременно и с четирите си крака във въздуха. После се затича насам, натам като куче, обзето от радостна възбуда, започна да описва кръгове и полукръгове, като ту се вдигаше на задните си крака. Ту хвърляше къч. Оставих го кратко време да се налудува, но щом го притиснах по-силно с бедра, Жребецът незабавно ми се подчини и спря точно пред винето и силния бизон, който отново беше яхнал коня си. Не бива да се бавим тук повече, предупреди винето. Защото юмите може да ни видят. Какво е разстоянието между Олд Шетърхенд и преследвачите му? Вероятно е толкова малко, че е възможно да се появят всеки миг. Всеки друг на негово място би попитал най-напред за числеността на неприятелите ни. Обаче това дори не мина през ума на гордия винето, той взе ласото си и върза за него своето салтилско одеяло така, че да го влачи под дир коня си, а после даде знак на войните да направят същото. Одеялата щяха доста да заличат следите ни, макар и не чак до там, че напълно да изчезнат. Който яздаше по дир нас, щеше да забележи, че някъде по-напред има конници, взели тази предпазна мярка, но нямаше да е в състояние да определи броя им. Юмите сигурно щяха да забележат дирята ни, но в никакъв случай нямаше да разберат колко ездачи са минали от тук. Продължихме в лек галоп. Аз яздех между винето и силния бизон. Вождат не беше поздравил сина си нито с дума, нито с поглед, макар несъмнено да предполагаше, че момчето бе преживяло необикновени приключения. Такъв е индианецът. Сигурно Мимбренхото обичаше детето си не по-малко, отколкото и всеки бял обича своето дете, но ако някой въпрос беше издал, че се е тревожил за сина си, това щеше да накърни достоинството му на мъж и вожд. Скоро пред очите ни, но малко встрани, изплува вече многократно споменаваната гора. Насочихме конете си така, че тя да остане от дясната ни страна. Най-важното беше да се скрием от погледите на юмите и да ги изчакаме в засада. Удобно за нашата цел, скривалище ни предложи самата гора, която на едно място се врязваше в равнината, образувайки по този начин остър ъгъл. Ние го заобиколихме и спряхме зад него. И в този случай пак се прояви силното влияние, което винето имаше върху всички хора. Силният бизон, както и мнозина от войните му, бяха по-високи от винето. Сред тях се намираха не един и два масорови бойци, от които другите се страхуваха. И все пак, след като спряхме, всички погледи се отправиха към винето в очакване на неговите разпореждания. Без да се споменава каквото и да било по този въпрос, хората го признаваха за свой предводител макар че той изобщо не беше от племето на Мимбранхусите. На много мокаши и през ум не му минаваше да проявява каквато и да било завист. Просто където и да отидеше винето, навсякъде правеше все същото впечатление и имаше все същото влияние, даже и сред враждебно настроените към него племена, даже и сред белите, които иначе никак не бяха склонни да се подчиняват на някакъв си червенокош. Винето никога не вземаше едно или друго важно решение, без предварително да се е споразумял с мен но който искаше да забележи как се разбираме, трябваше дяволски внимателно да ни наблюдава. Най-често достатъчен беше по един разменен поглед. Ако ли пък не, тогава някой знак с ръка ни казваше необходимото. Толкова бяхме свикнали един с друг, че взаимно си четяхме мислите. Често, когато бяхме сами, изминаваха часове, без да разменим нито дума. Но когато с нас имаше и други хора, ние не бяхме чак до там мълчаливи, и се налагаше да разговаряме, за да се разберем и с останалите. В такива случаи винето дори се впускаше в по-подробни обяснения. А и е тогава рядко говореше дълго, а даваше нужните сведения под формата на въпроси и отговори, които разменяше с мен. Обикновено подобен разговор съдържаше за другите слушатели някаква поука, която те възприемаха от прочутия вожд на апачите с почтително мълчание. И ето, че в момента, когато видя погледите на всички отправени към себе си, включително и въпросителния поглед на вожда на Мимбренхусите, винето се обърна към мен. Олд Шетърхенд смята това място за подходящо. Така ли? Кимнах му и скочих от седлото. Ще са достатъчни ли двама души на пост? Докато е още светло, стига даже и един единствен пост. Тогава нека войните на Мимбренхусите разседлаят конете си и ги пуснат да пасат. Само Олд Шетърхенд и Винето няма да постъпят така, той скочи на земята и преметна юздите през главата на жребеца си, точно както и аз бях вече направил с моя. Видях, че неговото нареждане предизвика всеобщо очудване. Мимбренхусите си бяха помислили, че ще останем да чакаме юмите на конете, скрити зад образование от гората ъгъл, и после внезапно ще изкочим и ще се понесем срещу тях. Даже и вождат им споделяше това мнение и за това той веднага попита винето. Защо моят брат иска да пуснем конете да пасат на свобода? Нали щом се появят юмите, трябва да сме готови незабавно да се метнем на седлата. По устните на винету за миг се появи онази лека, тъй добре позната ми усмивка на превъзходство. И той съвсем приятелски отговори на въпроса с въпрос. Моят брат мисли ли, че юмите ще дойдат? Да, защото поразяващата ръка каза така. Е да, ще дойдат, но не и до тук. Щом забележат следите ни, ще се върнат, ала само привидно. Изчезнат ли на изток от полезрението ни, ще опишат дъга, за да заобиколят гората и да ни нападнат в гръб от към запад. Следователно, все още не бива да ги очакваме и спокойно можем да пуснем конете за някой и друг час на свобода. И поразяващата ръка ли е на същото мнение? Попитаме силния бизон. Да, кимнахас. аз. Моят брат винето е отгатнал мислите ми. Ами ако все пак юмите се осмелят да се приближат, в такъв случай ще са загубени. Именно за това ще предпочитат да не го правят. След като той ме погледна невярващо, аз продължих. Мислиш ли, че юмите няма да обърнат внимание на мястото, където ви срещнах? Тъй като не са слепи, сигурно ще видят дирите и ще разберат какво е станало. Обаче няма да знаят нито кои сме, нито колко сме. Лъжиш се! От следите ни юмите ще разберат, че съм се присъединил към вас доброволно и следователно сигурно сте мои приятели. А те знаят също и, че синът ти е с мен и навярно ще отгаднат кои сте. Ами броят на нашите войни. Вярно, няма как да го изчислят съвсем точно, но ако си напрегнат мозъците малко повече, догадките им няма да са далеч от истината. Когато се срещнах с вас, войните ти бяха спрели на конете си в голяма група, която бе доста разпръсната, така че отпечатъците от конските копита покриват твърде обширна площ. Но нали ги заличихме? Да, обаче следите от това заличаване все още се виждат и колкото по-широка е тази диря, толкова повече ездачи е имало на това място. Ако юмите не стигнат до това заключение, заслужават да навлекат женски дрехи. А аз съм убеден, че ти ще схванеш по-лесно от тях за какво става въпрос. Вождат на мимбренхусите се почувства малко засрамен и бързо отговори. Отдавна знаех, че така стоят нещата, но заговорих за това само за да го чуят и моите войни. Но защо ви нето каза, че няма да разседлавате вашите два коня? Той смята, че юмите ще се опитат да ни заблудят, като си дадат вид, че се връщат, а после тайно ще заобиколят и ще ни нападнат в гръб. Винето иска да ги наблюдава, за да се убеди дали предположението му е вярно. Аз ще го придружавам. Ето защо нашите жребци, които и без друго са най-бързи, ще останат оседлани. Уф! Моите двама братя са прави. Нека постъпят както са решили. По време на този разговор винето беше седнал на земята. Силният бизон и аз се настанихме до него. Индианците разседлаха конете си, пуснаха ги да пасат на свобода, и насядаха в кръг около нас, като не изпускаха животните из очи, за да не би някой от тях да се покажеше и от гората ъгъл. В такъв случай съществуваше опасност да бъде забелязано от юмите. Един от войните се скри между храсталаците в самия край на споменатия горски ъгъл, за да следи кога очакваните врагове щяха да се появят. Ако ние двамата с винето не бяхме при мимбренхусите, навярно те всичките щяха да залегнат в засада макар че полагаха усилия да не забележим, че съвсем не бяха толкова спокойни. Все пак вълнението им си личеше. А винето изглеждаше така, сякаш изобщо не мислеше повече за юмите. Въпреки, че се канеше да ги наблюдава и те можеха да се появят всеки миг, той без да бърза, извади своята лула на мира, което означаваше, че щеше да последва тържественото поздравяване, а то винаги отнема много време. Затова не беше никак чудно, че мимбренхусите слисано го зяпнаха. Но без да им обръща внимание, той отвърза от колана си красиво извезаната турбичка с тютюн, натъпка украсения с перца от колибри калюмет и се обърна към мен с думите. Тъй като ни се наложи да изчезнем толкова бързо от онова място, не можахме веднага да поздравим моя бял брат. Но сега имаме време и за това нека той изпуши с нас лулата на мира и на приятелството. Докато още беше заед с запалването на тютюна, постът дотича и ни съобщи. Юмите се приближават толкова бързо, че съвсем скоро ще бъдат тук. Войните около нас наскачаха. Вождат им също понечи да се изправи на крака. Но с тон апачът смъмри поста. Как си позволява Мимбренхото да смущава винето, когато той се кани да запали лулата на мира? Кое е по-важно? Свещеният дим на калюмета или появяването на няколко кучета на юмите, които от страх веднага ще си подвият опашките и ще избягат. Индианецът наведе глава. Нека Мимбренхото се върне на мястото си и продължи да наблюдава враговете ни, за да ми каже по-късно, след като поздравим Олд Шетърхенд, че са изчезнали. Постът бавно се отдалечи. Неговите другари нямаше какво друго да направят, освен отново да си седнат по местата, макар никак да не им беше лесно да овладеят обзелото ги вълнение. Вождат им навярно тайно се радваше, че поне той не беше веднага скочил на крака и не се бе изложил пред нас като тях. Пушенето на лолата на Мира е описвано толкова често, че тук спокойно мога да пропусна подробното му повторение. Иска ми се само да спомена, че измина доста време, преди повторно натъпканият стютюн калюмет да обиколи от уста на уста всички присъстващи. Винето силния бизон и аз трябваше да държим прави и по една кратка реч. Дръпвахме силно по шест пъти от лолата и издухвахме дима към небето, земята и в четирите посоки на света. Другите индианци дръпваха само по два пъти и издухваха дима право в лицето на двамата си съседи. И все пак не всички имаха право да вземат участие в тази церемония. Изключение правеха двете момчета на вожда. Те не се числяха към войните, все още нямаха имена и стояха прави извън кръга на Мимбренхусите. Както споменах, и преди приемането в съсловието на бойците е свързано с пазването на строги условия и само в редки случаи някой от тях може и да не се изпълнят. Не по-малко обстоятелствена е и процедурата, по която трябва да мине новоизпеченият двойн, за да изпуши за пръв път лулата на мира. Всъщност, по правило, той би трябвало сам да отиде да си донесе червена глина от свещените глинени находища за направата на лулата. Но естествено живеещите далеч на юг племена нямат възможност да изпълнят това условие, а в замяна им се поставят нови изисквания, които изпречват пред тях други, едва ли по-лесно разрешими трудности. Човекът, който по някакъв начин дръзне да заобиколи тези условия, трябва да има някое много известно име и да е сигурен в себе си. Той се излага на опасността да изгуби живота си или поне за винаги да бъде прогонен от собственото си племе. Въпреки всичко, бях твърдо решил да предприема тази рискована крачка и бях доста сигурен в успеха си. Ставаше дума за по-големия син на вожда, който се бе държал толкова храбро. Момчето беше убедено, че ако е заедно с мен, ще се здобие си име много по-бързо, отколкото където и да било другаде, и никак не ми се искаше да го разочаровам. След като винето получи обратно калюмета си от последния мимбренхо, който пуши от него, и се накани отново да окачи на колана си везената турбичка с тютюн, аз взех и двата предмета от ръцете му с думите. Нека моят червенокош брат ми позволи да използвам неговата лула на мира. Тук има още един човек, който не е вкусил дима на калюмета а той е достоен да е измежду първите, взели го в ръка. Думите ми предизвикаха очудване, но мимбренхусите помислиха, че имам предвид поста, който се намираше в края на гората и не беше взел участие в церемонията. Сигурно доста странно им се виждаше, че не само се бях сетил за него, ами и че дори го нареждах сред най-достойните. Натъпках лулата, изправих се, излязох от кръга на мимбренхусите, хванах момчето за ръката, Заведох го до моето място и обръщайки се към седящите наоколо индианци, подех. Тук стои Олд Шетърхинт. Нека моите червенокожи братя чуят и видят какво ще им каже и какво ще направи. И ако после някой не е съгласен с него, нека му излезе на двобой на живот и смърт. В очакване на думите ми наоколо се възцари силно мълчание. Сякаш някаква магическа сила прикова всички погледи върху мен и сина на вожда. Ръката на момчето трепереше в моята то подозираше колко важен и решителен миг от неговия живот беше настъпил. Нека моят млад брат бъде смел и прави онова, което му кажа. След като му прошепнах тези думи, той също тъй тихо ми отвърна. Ще изпълня всичко, каквото ми заповяда поразяващата ръка. Тогава аз запалих лулата, дръпнах веднъж и издухах дима към небето. Този облак от свещен дим отива при манито, Великия дух, който знае всичките ни мисли и отбелязва както подвизите на най-възрастния войн, тъй и далата на най-младия юноша. Ето тук седи на лгу Мокаши, прославеният вожд на войните на Мимбренхусите. Той е мой приятел и брат, а животът ми му принадлежи. Тук пък до мен е застанал неговият син. По годините си той е още момче, но по подвизите си е вече опитен войн. Ще го подканя да последва примера ми и да изпрати на Великия Дух свещен дим от калюмета. При последните си думи подадох лулата на юношата. Той веднага пъхна мунштука и в устата си, дръпна продължително от нея и после издуха дима към небето. От моя страна това бе твърде рискована стъпка, а от негова – голяма дързост, за която обаче можеха да държат единствено мен отговорен. Последствията се проявиха незабавно. Това, което ставаше пред очите на мимбранхусите, беше нечувано. Едно момче без име пушеше лулата на мира, индианците наставаха, и се развикаха. Вождат им също скочи на крака и втренчи с лисения си поглед в мен. Само винето остана спокойно да седи на мястото си. По излятото му като от бронз лице не си личеше и следа нито от одобрение, нито от несъгласие. Направих им знак с ръка да млъкнат, отново взех лулата, дръпнах още пет пъти от нея и пак я върнах на момчето. Но тогава избухнаха силни крясъци. Заваляха гневни възклицания. Явно постъпката ми се смяташе за престъпление спрямо свещените обичай на индианските племена. Очите на всички засвяткаха яростно. Засвиваха се и умруци, за изваждаха се ножове, а измежду виковете, които чувах най-често, се повтаряше следният. Едно момче без име. Макар да ставаше дума за собствения му син, силният бизон съвсем не беше съгласен с действията ми. Той хвана момчето за рамото и го избута настрани. Как се осмелява поразяващата ръка? Ако беше някой друг, Щях да го убия на място. Да дадеш калюмета на едно момче, това се наказва със смърт. Племето ще те съди, въпреки че си мой приятел и брат. Аз нямам властта да те защитавам. Когато чуха вожда да говори, хората му се укротиха. След тези негови думи, през тълпата премина одобрително мърморене. Момчето стоеше до баща си, а изпълненият му супования поглед не се отделяше от мен. Наканих се да отговоря, но тъкмо в този момент от мястото си стана винето, махна пренебрежително с ръка и след като твърдият му поглед се плъзна по всички лица. Той каза със своя звучен и плътен глас следното. Силният бизон нямал властта да защити Олд Шетърхенд. Нима някой е споменавал, че той се нуждае от нечия защита. Ако му беше необходима за крила, то винето щеше да се бие за своя бял брат. Но кой ще дръзне да каже, че поразяващата ръка не е в състояние сам да си помогне? той ще поеме отговорността за постъпката си. Само онези хора нямат право да пушат калюмета на мира, които са без име. А дали това момче наистина няма име? Попитайте Олд Шетърхенд. Той ще го знае по-добре от войните на Мимбренхусите. Проницателността на апаче му бе позволила да отгадне истината. На мен и през ум нямаше да ми мине да дам лолата на мира в ръцете на юношата, ако вече нямах готово име за него. Вождат на апачите е съвсем прав, провикнах се аз, от чия лула пушихме? От неговата. Следователно, кой има право да ме опреква? Единствено той. А прави ли го? Не, понеже ме познава и е убеден, че поразяващата ръка не действа необмислено. Да не би човекът, когато вие наричате момче, да е от някое чуждо племе. Не. Значи би трябвало да се гордеете, че Олд Шетърхенд пуши калюмета заедно с сина на вашия вожд. Ала вместо да е така, изпадате в гняв. Но той няма име, заподвикваха ми. Кой го твърди? Всички, а също и аз, отвърна силния бизон. Аз съм бащата на момчето и сигурно е, че най-добре знам. Макар да не съм му баща, изглежда знам повече и от теб. Я ми кажи колко дълго той не е бил при вас. Какво се е случило междувременно? Знаеш ли? Мълчиш. Тогава ми кажи дали поразяващата ръка има право да дава някому име. Поразяващата ръка има такова право. Ти би ли се почувствал обиден заради някакво дадено от мен име? Не, всеки воин на Мимбренхусите с радост би се отказал от името си, за да получи друго от Олд Шетърхенд, което ще носи с гордост. Тогава отново улових ръката на момчето и с силен глас и извиках, чухте думите на вашия вожд, а сега чуйте какво ще ви кажа и аз. Пред вас се намира Олд Шетърхенд, а до него е застанал младият му приятел и брат Юма Шетар. Той рискува живота си за мен и аз ще дам моя за него. Вижте, оръжията, които носи, са негова плячка. Юмашетар ще стане прочуд воин на своето племе. Както вече споменахме, Юмашетар означава изтребител на юми. Очите на моя млад приятел заблестяха от радост и гордост. Винето се приближи до него и сложи ръка на рамото му. Юмашетар е гордо име. Що Молт ти го е дал, сигурно го заслужаваш. Винето е твой приятел и ще изпуши степка теб калюмета. Дай ми го. Той взе лолата от юношата, запали я и я размени с него по същия начин, както бях поступил и аз. Вождат стоеше наблизо и мълчеше. Видях, как от голямото вълнение устните му потреперваха. Изразът по лицата на мимбренхусите се бе коренно променил. Винето беше хванал едната ръка на Юма Шетар. Аз го улових за другата и казах. Войните на мимбренхусите виждат тук трима братя, които винаги ще си бъдат верни един на друг. Винето, Юма Шетар и поразяващата ръка. Изтребителя на Юми се изложи заедно с мен на смъртна опасност. Когато ме осъдиха да умра на кола на мъченията, той ме последва, за да ме спаси. В мига на моето бягство бе до мен и уби двама от противниците ми, които се опитаха отново да ме заловят. Той не се отдели от мен до мястото, където се намирам и в момента. С очите си го видях храбро да се бие и умело и хладнокръвно да преследва враговете. Не един и двама от възрастните войни нямаше да се справят толкова добре. Ето защо взаимно бихме пожертвали живота си един за друг, а Винету, вождат на апачите, също е негов верен приятел. След тези думи, вождат на Мимбренхусите не можа да се сдържи. Той издаде едно възклицание, изразяващо голямата му радост и гордост, бързо измъкна ножа от пояса си и извика. Юмашетар се казва храбрият воин, чието баща съм аз. Чухте ли? Юмашетар, поразяващата ръка, великият бледолик, му е дал това име, а Винету, най-прочутият апач, се нарече негов приятел и брат. Кой от вас има нещо против името му? Кой от вас все още се гневи, че Олд Шетърхенд и Юма Шетар заедно пиха има от лолата на мира? Ако има такъв, нека дойде при мен и извади ножа си. Така ще разпоря тялото му, че душата му ще отлети от него. В продължение на няколко мига цареше пълно мълчание, но после някой извика Юма Шетар и тогава след него всички зареваха и Юма Шетар, и Юма Шетар, без да помислят за юмите, които сигурно не бяха много далеч. Мимбренхусите се притекоха, за да стиснат ръка на новия най-млад войн. От предишното им неодобрение не остана и следа. Вождат им хвана и двете ми ръце и се накани да започне някакво благодарствено слово. Обаче винето му попречи. Нека моят брат каже по-късно, какво изпитва сърцето му. Сега нямаме нужното време. Денят преваля и скоро ще се стъмни. Ей, там се е изправил нашият съгледвач, който иска да говори с нас. Настъпва часът когато трябва да се заемем с проследяването на враговете. Постът стоеше пред храстите. От поведението му можеше да се заключи, че вече няма какво да наблюдава, но заради предишните остри упреци индианецът не смееше да се приближи без разрешение. Едва след като винето му махна с ръка, той дойде и ни извести, юмите се появиха, но после пак се върнаха в посоката, откъдето и дойдоха. Докъде се осмелиха да се приближат, Двамата, които яздеха пред другите, като съгледвачи, се спряха на мястото, където срещнахме от Шетерхинт. Там те изчакаха останалите юми, които после дълго оглеждаха всичко наоколо. Неприятелите ни продължиха още малко нататък по дирите ни, за да ги разчитат по-добре. А след това бавно поеха обратно. Винето му кимна и се обърна към вожда. Силният бизон току-що чу, че съм бил прав. Юмите са се върнали, но само привидно, за да ни заблудят. Нека войните на Мимбренхусите останат тук, докато ние двамата с от Шетърхенд се завърнем. Метнахме се на жребците си и тръгнахме на път тъкмо, когато се беше смрачило вече толкова, че конските отпечатъци се различаваха много трудно. И тъй поехме в настъпващата нощ да наблюдаваме един неприятел, за когото само предполагахме, че не се намира вече в посоката, в която се бе отдалечил. Колко често съм предприемал заедно с винето подобна езда, привидно на посоки. Но благодарение на неговата невероятна способност да предугажда нещата, винаги сме достигали целта си. Предварително се радвах на възможността и този път да се възхищавам на направо смайващата му интуиция. Юмите се бяха върнали на изток. Но на нас и през умнени ни минаваше да ги следваме в същата посока, защото и аз като винето бях твърдо убеден, че скоро са свърнали на страни. Представете си една гора, която на дължина може да се измине на кон приблизително за около 2 часа а на ширина. За около половин час тя се простираше в посоката изток, запад. От южната и страна, близо до източния и край се намираше онзи често споменаван ъгъл, зад който бяхме оставили мимбренхусите. И следователно можеше да се очаква, че от първоначалната си посока юмите ще свърнат на запад. Ще заобиколят гората по край дългата и северна страна, ще се отправят на юг, а после ще тръгнат по край южната и страна, за да ни нападнат в гръб от към запад. Ние искахме да ги открием, да ги проследим и да ги наблюдаваме. Ето защо, стигайки до югоисточния край на гората, завихме на север и яздихме чак до североисточния и край. Там спряхме. До този момент изобщо не бяхме разговаряли. Сега попитах съвсем кратко. Кой ще продължи? Ти или аз? Както желая Шарли, отвърна пачет. Тогава нека винето язди нататък. Той има по-остър слух от мен. Безпогрешното ухо на светкавицата ще помага на моя приятел. Какъв сигнал ще оговорим? Няма да използваме обичайния крясък на орела, защото по тези места не гнездят орли. Нека Шарли имитира пумата, която особено през нощта тук често се среща. След тези думи той смуши коня си и се отдалечи толкова тихо, че едва долових стъпките на Илчи. Разделихме се, понеже не знаехме дали юмите щяха да се придържат близо до гората или не. Ето защо един от нас се налагаше да се отдалечи от другия по-навътре в равнината. Самият край на гората образуваше многобройни завои, които юмите сигурно нямаше да следват. Трябваше макар и приблизително да се опитаме да предогадим линията, по която се движеха неприятелите ни. А за това бяха необходими опит, остри сетива и интуиция. Ако се намирахме твърде далеч от тях, те щяха да преминат без да ги забележим. Смуших коня, бавно се отдалечих на известно разстояние от гората, после спрях на едно място и слязох от седлото, за да легна на земята. Моят вран жребец започна да пощипва трева. Хата титла и тежкош, светкавица легни. Заповядах му аз. Той се подчини и повече не откъсна нито стръкче трева. Шумът, който причиняваше докато пасеше, щеше да ми попречи да доловя далечните и съвсем тихи звуци. Лежах до самия кон, за да мога по-добре да наблюдавам и чувам всичко. На ливинето беше казал, че слухът на хата Титла ще ме улесни, а я знаех, че мога да разчитам на него. Умното животно лежеше с глава, обърната на изток, откъдето очаквах юмите. От време на време той я вдигаше и, душейки внимателно, поемаше по-дълбоко въздух през ноздрите си. И ето, че след като лежахме така около четвърт час, тихото дишане на коня изведнъж премина в силно прахтене. Той на остри уши и изви глава по онзи особен начин който означаваше само едно напрегнатост. Самият аз все още нищо не чувах. В този миг жребецът изпрахтя още по-силно, но не и страхливо, както би направил, ако се приближаваше някое хищно животно. Идваха хора. Сложих длан върху ноздрите на врания жребец и леко ги притиснах. Тогава вече знаех, че животното нямаше да издаде никакъв звук, а и нямаше да помръдне от мястото си. Сравнително ясно можех да виждам само на десетина крачки и ми оставаше единствено да си пожелая посоката, в която се движеха приближаващите се хора, да не води право към мен. За малко опасенията ми да се оправдаят. Долових глух шум от множество конски копита. Те идваха все по-близо и по-близо и то, както изглеждаше право към мен. После смътно се открои тъмната маса, образувана от коне и ездачи. Вече нямаше как да се изправя и да се отдалеча, понеже щяха да ме забележат. И така прилепих се плътно до моя жребец и здраво натиснах муцуната му към земята. Ето че силуетите им изплуваха, и то за щастие не чак толкова близо, както се опасявах първоначално. Първият от тях мина на коня си на около 30-ти накрачки от мен. Подир него последваха и останалите, яздайки по повече хора един до друг. Не можех ясно да различавам фигурите им, но броят им горе-долу без същия това бяха юмите. Най-накрая идваха още двама позакъснели конници които се бяха отклонили малко по-наляво от другите и следователно щяха да преминат може би на някакви си 15-ти накрачки от мен. Моят жребец и собственото ми тяло образуваха в гъстата трева ясно открояваща се тъмна маса, която от толкова малко разстояние лесно можеше да бъде забелязана. И наистина двамата спряха конете си и се загледаха в посока към мен. Останах ли да лежа неподвижно? Те сигурно щяха да се приближат. Трябваше да ги изплаша. В случая най-доброто средство щеше да е оговореният свинето сигнал. Ами ако наистина ме помисляха за някой ягуар, и стреляха по мен. Но надеждата ми се градеше именно върху това, че нямаше да стрелят. Защото, от тук изстрелът лесно можеше да стигне до мимбренхусите. Ето, че единият от индианците насочи коня си към мен. Тогава аз се полуизправих, за да си придам по възможност големината и силуета на животното, което исках да имитирам, и изревах кратко и гневно като раздразнена пума приготвила се за защита. Човекът извика от оплаха и светкавично дръпна коня си назад. А когато изревах повторно, двамата побързаха да изчезнат подир другарите си. Слава Богу, че моят хитър номер мина толкова успешно. А колко лесно ревът на пумата можеше да подмами всички юми да се върнат. Те едва си бяха отишли и аз току-що пак бях въседнал жребеца си, когато винето се появи. Къде са? Кратко попита той. Ей там пред нас. Защо моят брат Шарли изрева два пъти, веднъж щеше да е достатъчно. Защото юмите ме видяха и трябваше да ги подплаша. Уф! Тогава Олд Шетърхинд е имал голям късмет. После дълго време не разменихме нито дума. Мълчаливо следвахме индианците. Докато се държахме на такова разстояние, от което все пак успявахме да ги различаваме, макар и като неясни силуети, те нямаше как да ни открият. В никой случай не можеха да доловят стъпките на конете ни. Така продължихме да яздим около 2 часа по край северната страна на гората, а после минахме край западната и граница и най-сетне свърнахме на юг. Изричайки собствените ми мисли, Винето каза. Тъй като юмите не знаят къде точно се намират мимбренхусите, скоро ще изпратят съгледвачи. Моят брат е прав. После ние бързо ще ги изпреварим, за да заловим разузнавачите. Понеже ширината на гората не беше значителна, скоро стигнахме до югозападния ъгъл. Там юмите спряха, за да избегнем каквато и да било среща с тях, ние се върнахме малко назад. Нека Шарли вземе юздите на моя кон, обади се винето. Трябва да видя къде са се разположили юмите на лагер и какво правят. Той скочи от седлото и бързо и безшумно се отдалечи. Останах да го чакам на около 400 крачки от неприятелите ни. От лагера им не се чуваше или виждаше каквото и да било, защото те не посмяха да запалят огън. Дори не подозираха, че мимбренхусите, от които толкова се пазеха да не ги забележат, са на два часа път от тях. Винето се върна скоро. И въпреки това беше открил бивака на юмите и беше видял как се изпратили двама разузнавачи. Ще ги пленим, нали? Попитах аз, но той изобщо не ми отговори, понеже сметна въпроса ми за излишен. За да не ни чуят неприятелите, най-напред се отдалечихме още малко от гората и едва тогава свърнахме към южната и страна, по край която трябваше да минат и съгледвачите. След около четвърт час отново насочихме конете си да се приближат към гората и когато я стигнахме, скочихме от седлата. Щом вързахме жребците за дърветата, ние се върнахме малко назад и легнахме на земята на едно подходящо за целта ни място. Според предположенията ни двамата червенокожи трябваше да се промъкнат точно оттам. Ако това излезеше вярно, те нямаше как да ни се изплъзнат, защото сигурно щяхме да ги забележим. Междувременно бе станало малко по-светло, тъй като луната беше изгряла, макар че все още не я виждахме, понеже се намираше зад гората, която хвърляше дълги сенки. Може би бяхме прекарали около десетина минути в напрегнато очакване, когато най-сетне от към дясната ни страна се разнесоха стъпки. Съгледвачите идваха и то като вървяха толкова близо по край гората, че ясно различавахме силуетите им. Промъкваха се един подир друг. Фигурата на първия ми се стори позната. Той бе по-висок и по-широкоплещест от другия. Аз ще се заема с първия, а ти с втория, прошепнах на винето. Ето, че вече стигнаха на няколко метра от засадата ни. Бавно, оглеждайки се много предпазливо, те се плъзнаха край нас. Когато ни отминаха, ние изкочихме от храстите. Направих три бързи скока и, щом настигнах втория, го повалих с един удар на земята, за да улесня задачата на винето, после с две ръце сграбчих първия за врата, ударих го с коляно в кръста и мощно го дръпнах назад, за да го просна по гръб. И когато след секунди притиснах с коляно гърдите му и приближих лицето си до неговото, аз го познах. Беше самият вожд на юмите. Десницата му беше превързана и за това дори и да не го бях стиснал толкова здраво за врата. Сигурно пак нямаше да може да се защитава достатъчно енергично само с лявата си ръка. Един поглед, хвърлен към винето, ме убеди, че първият ми удар му беше свършил голяма работа. Той притискаше с коляно другия индианец на земята и със собственото му ласо връзваше ръцете му на гърба. Червенокожият бе в безсъзнание. След малко винето дойде при мен, свали ласото от пояса на голямата уста и докато го държах здраво, го върза по същия начин, както и неговия придружител. В това време и той успя да разгледа лицето на пленника. Щом го позна, изненадано се изправи и възкликна. Уф! Шарли, видя ли кого сме заловили? Да, отвърнах аз и пуснах гърлото на голямата уста. Направихме добър улов. Най-сетне вождат отново имаше възможност дълбоко да си поеме дъх. Той скръцна с зъби. Очите му замятаха мълни и просъска. Поразяващата ръка. Само злият дух може да те е довел тук. Не ме доведе злият дух, а войнат, когато виждаш при мен, отговорих аз, посочвайки апача. Познаваш ли го? Тък му в този миг луната изплува иззад горските върхари и меката и светлина падна върху нас, разбира се, и върху моя червено приятел. Винето, уф, уф, вождат на апачите, процеди голямата уста. Да, винето е, кимнах аз. Сега сигурно ще проумееш, че няма да успееш да се измъкнеш. Който е попаднал в плен на винето, получава свободата си само ако апачът доброволно му я върне. Лъжеш се, извуча той. След броени минути пак ще съм свободен, каза ни заканително. Нима? Моите войни ще ме освободят. Ние двамата избързахме напред и те ни следват по петите. Загубени сте, но ако ни развържете, съм готов да ви пусна да си вървите. Ако говореше на някой неопитни мъже, хитростта ти можеше и да има успех, но тъй като пред теб сме ние двамата с винето, е направо смешно да се опитваш по такъв глупав начин да ни сплашиш. Знаем, че юмите са се разположили на лагер и че двамата сте тръгнали да търсите мен и моите спътници. Вие сте разузнавачи и войните ви изобщо не са по петите ви, а най-спокойно си лежат в бивака и очакват завръщането ви. А аз пък ти казвам, че се лъжеш. Развържете ни, иначе след няколко минути войните ми ще дойдат и ще ни освободят. После няма да мога да им попреча да ви убият. Не се страхуваме от тях, отвърна винето. Ще заловим всичките ви войни, също както и вие двамата ни паднахте в ръцете. Те ще се защитават и ще ви унищожат заплаши голямата уста. Думите ти са празни като турбичка за барут, където няма останало и едно зранце. Уверявам те, че самият ти ще дадеш заповед на войните си да не се съпротивляват срещу нас. Никога! Никога ли? Ще го направиш още преди разсъмване. Знам го толкова сигурно, че всичко, каквото имам да обсъждам с моя брат Олд Шетърхенд, ще си го кажем най-открито пред теб. Можеш да го чуеш. И обръщайки се към мен, той продължи. Кой ще се върне с двамата пленници при нашите приятели, за да ги доведе? Единият от нас трябва да остане тук, за да наблюдава юмите и да разузнае околността на бивака по-подробно, отколкото успяхме да го сторим до сега. Нека винето реши кой да остане. Тогава аз оставам, а ти ще яздиш. Ще ме завариш пак на това място. Нека пленниците седнат на моя кон и там ще ги вържим. На всеки опит за съпротива ще отговорим с ножовете си. Доведох нашите врани жребци. Двамата юми разбраха, че трябва да се подчинят. Сигурно не им минаваше и мисълта да викат за помощ, понеже бяхме толкова далеч от бивака им, че и най-силните крясъци нямаше да бъдат чути там. Накарахме голямата уста да въседне жребеца на винето и го вързахме на гърба му. Другият индианец се качи на коня зад него и също беше вързан. После с техните собствени ласа стегнахме глезените им под корема на животното. И то така, че десният крак на вожда бе вързан с левия на неговия войн. А левият на вожда с десния крак на война. Хванах юздите на Илчи в ръка, метнах се на хататитла и препуснах на изток, където се намираха Мимбранхусите. Тъй като не исках излишно да се бавя, яздех в галоп. Луната осветяваше пътя ни. Пленниците дълго мълчаха, но най-сетне вождат не можа да се сдържи и ми зададе въпроса, който от доста време му беше на езика. Кои са мъжете, при които отива поразяващата ръка? Мимбранхуси са, отвърнах му кратко. Уф! изплашено възкликна той. Винето ли ги предвожда? Не. Той се намира сред тях само като гост. Кой е техният вожд? Налго мокаши. Уф. Тък му той ли трябваше да бъде? Ти се изплаши. Не знаеш ли, че един истински воин не бива да се плаши пред никой човек? Не съм се оплашил. Гордо ме увери той. Силният бизон е най-върлият ми враг. Колко войни води със себе си? Много повече от твоите. Знам, че ще поиска смъртта ми. Ти ще ме закриляш ли? Аз ли? Този въпрос може да ми зададе само някой умопобъркан. Ти искаше да ме умъртвиш на кола на мъченията, а сега ме питаш дали ще те закрилям. Ако не се бях освободил сам, ти в никакъв случай нямаше да ме пуснеш да си вървя. Нямаше обаче се отнасях добре с теб. Нито си гладувал, нито си жадувал, докато беше мой пленник. Не е ли редно да си ми благодарен? Може ли някой да каже, че поразяващата ръка е бил някога неблагодарен? Тогава и аз ще разчитам на твоята благодарност. Имаш това право. Готов съм да сторя за теб същото, което и ти направи за мен. Силният бизон ще поиска твоята смърт. Той ще те отведе в шатрите на Мимбренхусите и там ще трябва да умреш на кола на мъченията. Но аз ще се погрижа по пътя да се отнасят добре към теб и да не страдаш нито от глад, нито от жажда. Той почувства подигравката, която се криеше в думите ми и млъкна. Но аз предполагах, че мълчанието му няма да продължи дълго. По отношение на качеството смелост, мексиканските индианци не могат да се сравняват с индианците от Северна Америка. Един апач, команч или пък Дакота би сметнал за голям позор да подеме разговор с мен. Мълчаливо и с привидно безразличие, той ще се примири с участа си като стръвно и неотклонно ще дебне и най-малката възможност, за да избяга. Не му ли се предложи такава? Той хладнокръвно ще посрещне най-страшните мъчения и смърта – без да каже нито дума и без да му трепне окото. Индианците от юга съвсем не са такива храбреци. Е да, и те се опитват да се представят за смелчаци, но стане ли положението по-сериозно, тогава край на престорената безчувственост и добре изиграното хладнокръвие. Вождът на юмите знаеше, че не може да очаква никаква милост от силния бизон, знаеше, че единствената възможност за спасение можеше да се търси в моето станало вече известно снисхождение. И ето, че след няколко минути той отново поде разговора. Голямата уста е чувал, че Олд Шетърхенд е приятел на червенокожите мъже. Така ли е? Приятел съм и на червенокожите, и на белите. Но съм враг на всеки лош човек, независимо дали цветът на лицето му е светъл или тъмен. Мен за лош човек ли ме смяташ? Да, но може би ще намеря някакъв начин да се застъпя за теб. Тогава говори. Какви са условията ти? готов съм, доколкото е възможно, да смекчу честа, която те очаква. Може би ще се застъпя и за освобождаването ти, но в замяна настоявам да ми кажеш самата истина. Каква е истина? Ще те разпитам какво знаеш за Мелтън и Уелър и съдбата ти ще зависи от искреността на твоите отговори. Питай, готов съм да ти дам всички сведения. Само, че не сега, а по-късно, понеже вече се намираме пред нашата цел. Наистина беше така, както му казах. Благодарение на бързите като вятър жребци почти, неусетно бяхме изминали разстоянието до мимбренхусите. Вече се приближавахме до бивака им. Затова дръпнах поводите на конете и забавих техния бяг. Продължихме ходом. Скоро пред и около мен изникнаха силуетите на няколко индианци, които насочиха пушките си към мен и ми заповядаха да спра. Олд Шетърхенд е, подвикнах им. Тогава те свалиха оръжията си и ни пуснаха да минем. Без да палят огън, Мимбренхусите се бяха оттегли в гъстия мрак на гората. Щом чуха името ми, неколцина от, от тях се притекоха, за да ме водят, защото постовете трябваше да си останат по местата, а иначе никак нямаше да ми е лесно да намеря мястото, където седеше вождат. След като забеляза двата коня, той си помисли, че се завръщам заедно с винето. Но когато спрях пред него и скочих от седлото, силния бизон видя, че на другия жребец седят някакви други хора и ме попита. Връщаш се без вожда на апачите. Къде е той и кои са двамата мъже, които ми водиш? Защо не слизат от коня? Защото не могат. Тук сред дърветата е съвсем тъмно и ти няма как да забележиш, че са вързани върху жребеца. Вързани ли са? Тогава са пленени кучета на юмите, а? Да, много добре. Никога вече няма да се видят свободни, а се надявам, че и голямата оста също ще ни падне в ръцете. Свалете ги от коня и ги вържете на близките дървета. След като издаде тази заповед, Мимбренхото се накани да обърне гръб на пленниците, но аз го подканих. Ти спомена за вожда на юмите. Няма ли да огледаш пленниците малко по-внимателно? Вождат се приближи до Илчи, вдигна поглед към предния ездач и сепнато направи крачка назад. Уф! Голямата уста! Чуйте, храбри войни на Мимбренхосите, голямата уста е наш пленник. Голямата уста? Голямата уста! Разнесоха се викове сред червенокожите. Те се забутаха един през друг и се скупчиха около врания жребец, за да се убедят с очите си, че казаното е истина, а от устата им се посипаха ругатни и проклятия. Въпреки, че вождат на юмите беше вързан върху коня, те като нищо щяха да го смъкнат на земята, ако не им бях попречил. Назад извиках им повелително. Този пленник е мой. Свалете ги и двамата. Но веднага ги вържете всеки върху отделен кон, защото се налага без бавене да тръгнем срещу юмите, които лагеруват зад онзи ъгъл, образуван от врязалата се в равнината гора. Винето е съвсем близо до бивака им и ги наблюдава. Ще ги нападнем ли? Осведоми се силния бизон. Вероятно не. Мисля, че не е необходимо да се бием. Нямах време да се посъветвам с винето, но той сигурно споделя мнението ми, че ще успеем да пленим неприятелите си, без да се пролива кръв било от тяхна, било от наша страна толкова по-добре, защото после всичките ще умрат на кола на мъченията и във вигвамите на мимбренхусите ще настане голяма радост. Чуйте, вие войни, поразяващата ръка нареди да тръгваме. След две минути индианците бяха на седлата и в галоп поехме обратно по пътя, по който току-що бях дошъл. Не се интересувах повече за пленниците, но бях убеден, че зорко ще ги пазят. Докато яздех начело заедно с силния бизон, аз му разказвах какво се беше случило. Моят брат Олд Шеттерхенд се е намирал в голяма опасност. Каза той, щом свърших. Войните на Мимбренхусите знаят, че пумата даже и през нощта няма да нападне конник. Тях не би могъл да излъжеш. Успял си да се изплъзнеш от онези песове юмите, защото кратуните им са пълни с мухлясала слама. Значи мислиш, че няма да се наложи да се бием, а? Да. Юмите са страхливи жаби, но понеже са многочислени, съм убеден, че ще се защитават. Онзи, който се защитава, трябва да е бил нападнат, а ние няма да ги нападаме. И въпреки това ще се предадат. Тъй ли? Да. Всичко останало ще научиш по-късно, когато разговаряме с винето. А сега нека побързаме да отидем при него. Полетяхме в галоп по край гората и така препускахме чак до мястото, където се бях разделил с винето. Той стоеше там изправен на лунната светлина и ни чакаше. Слязохме от седлата. Вързахме конете за най-крайните дървета, а пленниците бяха поставени под най-строг надзор. Червенокожите налягаха на по-тъмните места, където лунната светлина не достигаше. И скоро наоколо се възцари такава тишина, че само някой много добър и опитен разузнавач на юмите би успял да ни открие. Винето силния бизон и аз насядахме един до друг, за да обсъдим предстоящите си действия. Никой от останалите не дръзна да се приближи до нас толкова, че да може да чува думите ни. Индианецът е свободен войн, но към своите предводители проявява такова уважение, което едва ли е по-малко от уважението, оказвано от по-низшите офицери към генерала. Силният бизон беше много по-възрастен от винето или от мен, но въпреки това бе значително по-нетърпелив от нас. Веднага, щом насядахме на земята, той поде, тези песове и умите ни се изпречиха на пътя. Няма да им позволим да се завърнат в барлогите си. Ние двамата не му отговорихме веднага. Както винаги бях, Решил да съдействам за помирение между приятели и неприятели, за да избегнем ненужното кръвопролитие. Винето бе съгласен с мен, само че трябваше да подходим внимателно, за да не засегнем силния бизон, който жадуваше за отмъщение. Тъй като се забавихме с отговора си, вождат на си те продължи. Чуха ли моите двама братя думите ми? Защо не отговарят? Олд Шетърхенд не желая да се бием. Какво ще правим тогава? Ще ми каже ли винето? Да, ще ти кажа отвърна апачът. Ушите ми са отворени за думите ти и съм натърпелив да ги чуя. Юмите ще се предадат, без да се бием с тях. Не ми се вярва. Ако го направят, значи са още по-големи страхливци, отколкото предполагам в презрението си към тях. Не е ли възможно и някой храбрец да се види принуден да се предаде без бой? Умният воин е не само смел, но е също разсъдлив и предпазлив. Кой може да каже за винето и Олд Шетърхенд, че някога са губили кураж или са проявили страх. И въпреки това се е случвало да се предадат на неприятелите си без съпротива. Ако се бяха били с тях, щяха да паднат убити, без да постигнат целта си. За това доброволно ставаха техни пленници, но по-късно винаги са успявали да избягат и да си отмъстят. Е, кое е за предпочитане, сляпата храброст или прозорливото благоразумие? Благоразумието. Видя се принуден да отговорим им бренхото. Съвсем същото ще си помислят и юмите, когато се убедят, че всяка съпротива ще е напразна. Винето ще може ли да ги накара да стигнат до това заключение? Да, но ако войните на Мимбренхусите му помогнат. Тогава нека каже какво е замислил. Ще обградим юмите. Докато Олд Шетърхенд отсъстваше, аз добре огледах бивака и неговата околност. Юмите са много изморени и спят в тревата до самия край на гората. Те явно разчитат на двамата си съгледвачи и не са разставили постове. Само при пасящите наблизо коне има двама войни. Които имат за задача да внимават животните да не се пръснат надалеч. При тези условия няма, няма да ни е лесно да обградим спящите неприятели. От към гората ще е лесно, но не и от другата страна. В гората е тъмно. Там спокойно можем да се промъкнем и да вземем удобна позиция, без да ни забележат. Но навън на открито е светло, защото луната е изгряла. Пазачите при конете ще ни видят и ще вдигнат тревога. Да, луната наистина осветява всичко но не помага на силния бизон да разбере мислите ми. Невъзможно е юмите да забележат приближаването ни. Ще оставим конете си не иде по-назад и предпазливо ще се промъкнем към бивака им. Ако пълзим по корем сред висока трева, никой няма да ни види. Уф! Щом винето е на това мнение, аз не мога да не се съглася с него. Но какво ще правим, след като обкръжим врага? Ще ги подканим да сложат оръжие. Моят брат наистина ли вярва, че ще го направят? Е да, юмите ще разберат, че са обградени, но ще си пробият път и лесно ще си измъкнат. Нека силния бизон ми каже защо смята, че ще им е чак толкова лесно да офейкат. Ще могат ли да избягат в гората? Не, защото нашите войни ще се прикрият зад дърветата и всеки от тях ще може да убие по десетина неприятели преди единадесетият да стигне до него. Следователно юмите ще се видят принудени да се насочат към другата страна. Но нали и там ще има наши войни? Няма значение, защото тези мъже ще убият неколци на неприятели, ала другите ще избягат. И най-бързо кракият войн не може да догони конника. Уфа! Значи силния бизон мисли, че юмите ще яздят. Да, веднага, щом видят, че са обградени, ще се метнат на конете си и ще си пробият път към равнината. Но те няма да имат коне, отвърна Винето с присъщата му непоклатима увереност. Тогава най-сетне мимбренхото започна да схваща какво замисляше апачът. От очудване той тихо подсвирна. Нима винето иска да им отнеме конете. Няма да е лесно. Напротив, а останат ли юмите без коне, няма да могат да направят пробив. Сигурно ще се опитат, но ще заплатят с кръв. Тогава няма да правят подобен опит, но няма и да се предават. Какво ще направи Винето в такъв случай? Ще ги подканя да сложат оръжие. Голямата уста ще заповяда на хората си да се предадат. Смяташ ли да го принудиш да даде тази заповед? като го заплашиш със смърт. Можем да опитаме. Макар да е страхливец, няма да имаш успех. Той знае, че няма да го убием толкова бързо, а ще го вземем с нас, за да умре на кола на мъченията. Сигурно ще си въобрази, че не иде да по пътя, ще може да ни избяга. Моят брат го смята за съвсем плитко човек, но той не е такъв. Нима голямата уста би допуснал да застреляме всичките му войни и да го поведем съвсем сам към кола на мъченията. Дали няма да предпочете всички негови мъже да го придружат, макар и като пленници? Ако те са заедно с него, то бягството му ще е значително по-лесно, отколкото ако е кое сам. Но нали в такъв случай и ние ще сме много по-предпазливи и по-внимателни? Ако е сигурен в успешното си бягство, бих повярвал, че поне привидно ще се съгласи с нашите условия. Значи нужно е само някак да му вдъхнем тази увереност и аз знам един човек, който лесно би се справил с такава задача. Това е Олд Шетърхинд. Олд Шетърхинд, как ли ще успее да подлъже голямата уста, че ако се предаде с всичките си войни, после ще избяга и то при положение, че ще трябва да умре, ако не се съгласи? Сам го попитай, докато разговаря с теб, той обмисляше точно това. Поразяващата ръка знае, че голямата уста ще се опита да го измами и тък му заради това ще му е лесно да го надхитри. Наистина беше очудващо как Винето успяваше да прочете мислите ми. Не бях правил пред него никакви намеци, а и не знаеше за какво бях разговарял пътюм с голямата уста. Въпреки всичко, апачът говореше за мислите ми с такава сигурност, сякаш те не бяха мои, а негови. Вярно ли е предположението на винето? Попитаме Мимбренхото. Да, кимнах аз. Голямата уста ще подкани хората си да се предадат. И ти ли ще го накараш? Да, като изляза на хитростта с хитрост, понеже той има намерение да ме измами. Впрочем, не е нужно още от сега да говорим по този въпрос. Достатъчно е, че знам какво ще стане, какво трябва да направя и какво да кажа. Моят брат Винето е отгатнал мислите ми, а аз от своя страна разбрах, че неговият план е единствено правилният. Да не губим повече време, нека го изпълним. Полунощ мина, а още преди зазоряване трябва да сме обградили юмите. Вие говорихте и това е вашата воля. Нека бъде така. Винето и поразяващата ръка винаги знаят какво правят, тъй, че няма да съм против, макар да не разбирам съвсем намеренията им. Хао, заловихме се с необходимите приготовления. Петима войни трябваше да останат при двамата, пленници. 60 червенокожи щяха да се промъкнат в храсталака зад бивака на юмите, за да не пропуснат нито един да мине оттам. Другите трябваше да навлязат в равнината, за да затворят възможно по-плътно варигата около лагера и от тази страна в гората щеше да командва винето, а навън в откритата прерия ръководството щеше да поеме силния бизон. Всичко останало се предоставяше на мен. На пръв поглед не изглеждаше да е много и все пак то можеше да се окаже извънредно важно, понеже не беше изключено всичко да се провали и от най-дребното обстоятелство, на което пропуснах да обърна внимание. На първо време най-важното беше 60-те войни да стигнат незабелязано до храсталаците зад бивака. Винето имаше тази грижа като предводител на въпросния отряд. Но преди да тръгне, за да изпълни тази задача, той ме подкани. Нека моят брат Шарли ме придружи, защото предпочитам заедно с него да отида при конете. Взема ли някой друг, ще трябва да убием пазачите. Нямах нищо против и се присъединих към него. Никак не беше трудно да обезвредим двамата юми при конете, но това трябваше да стане извънредно предпазливо понеже и най-незначителният подозрителен шум можеше да ни издаде и да провали изпълнението на плана ни. Вървяхме по край гората, докато стигнахме близо до онзи, врязващ се в равнината ъгъл. Тогава навлязохме между дърветата и с изключителна предпазливост продължихме напред. В момента се намирахме от към западната страна на леса и скоро се озовахме на едно място, откъдето до лагера на юмите имаше съвсем малко разстояние. Още повече забавихме крачка и винето започна през десетина метра да оставя по един човек. Когато и последният от тях застана на мястото си, 60-те мимбренхуси бяха образували между дърветата полукръг, който обграждаше от тази страна бивака на неприятеля. Всеки воин се настани на поста си така, че беше много трудно да бъде открит, но самият той имаше възможност зорко да държи под око околния терен. Всички мимбренхуси бяха получили вече точни указания за начина си на поведение. Останах сам свинето между последните дървета, откъдето можех добре да огледам какво е положението. От тази страна нямаше лунна светлина, но все пак бе възможно да различим всеки един от легналите юми. Някои от тях се бяха тръщнали на земята, там където бяха слезли от конете си, но другите спяха един до друг в редица. Всеки беше сложил оръжието до себе си. Вдясно от тях пасяха конете и двама червенокожи крачеха насам-натам край тях, за да връщат обратно онези животни, които се отдалечаваха твърде много. Винето посочи към двамата и ми прошепна: Нека моят брат Шарли се заеме с единия, а аз с другия. Той понечи да се промъкне към пазачите, но аз го задържах. Винето може би забеляза, че тези постове се сменят на всеки час. А. Да, тогава ще ни открият твърде рано. Трябва да почакаме. Шарли е прав. Едва след като пръстенът около лагера се затвори, може да ни е безразлично дали ще ни открият или не. Нека моят бял брат се върне и каже на силния бизон да тръгва с хората си. Добре, аз ще го придружа. Тъй като знам къде са застанали последните постове от нашата верига, ще мога да му покажа къде точно да затвори кръга. После пак ще дойдеш при мен, нали? Да, къде ще те намеря? Ще те чакам тук на това място. Докато се връщах, прибягвайки от човек на човек, аз се уверих, че всеки от нашите 60 войни е на мястото си. Невъзможно беше за юмите да направят пробив от към тази страна. Щом пристигнах при силния бизон, той веднага даде заповед за тръгване. Всеки взе юздите на коня си в ръка и се подредихме в дълга върволица, начало на която застанахме ние двамата с вожда. И този път най-напред стигнахме до горския ъгъл, а после започнахме да се подреждаме в голям полукръг, чийто диаметър представляваше линията, образувана от края на гората, а центърът – бивакът на юмите. От време на време на равни интервали оставяхме по един човек заедно с коня му и продължихме така, докато и последният индианец зае мястото си. Този полукръг беше отдалечен от лагера толкова, че оттам до Мимбренхусите не можеше да достигне куршум. Всеки от войните трябваше най-напред да завърже своето животно за забито в земята колче, после да пропълзи напред около 200 крачки, да остане легнал на мястото си и там да изчака настъпването на деня. Този отряд беше взел конете си, за да могат хората незабавно да преследват неприятелите, които евентуално успеха да си пробият път през веригата. Ездитните животни на 60-мата, залегнали в гората, бяха оставени по-назад, под надзора на онези петима мимбренхуси, които имаха и задачата да пазят пленниците. Тези 200 крачки, с които войните напреднаха, затвориха кръга. Двамата крайни червенокожи от единия полукръг влязоха в допир със съответните двама свои другари от другия полукръг. Конете на юмите също останаха затворени в кръга от Мимбренхуси. Налагаше се да ги измъкнем оттам и тогава юмите ни бяха сигурно в ръцете. Легнах на земята и на ръце и крака запълзях към мястото, където ме очакваше винето. Той ме видя и също пълзешком тръгна да ме пресрещне. Само преди броени минути пазачите се смениха, съобщи ми той. Предишните двама веднага си легнаха и сигурно вече са заспали. Тогава можем да започваме. Къде ще отведем тези двама пленници? В гората, при нашите хора, които ще ги надзирават. Не ми се иска. Онези войни трябва да насочат цялото си внимание към бивака, а ако им възложим и да пазят пленниците, е твърде възможно да намалят своята бдителност. Предостави тези двамата мъже на мен, ще ги събера с вожда им, където няма да могат с нищо да ни напакостят. Докато тук като нищо е възможно да ни издадат свикове за помощ. Шарли е прав. Нека той се заеме с човека, който се приближава ей там, водейки коня. Един от двамата пазачи бавно връщаше някакъв жребец, отдалечил се твърде много от другите животни. По посоката, в която крачеше, горе-долу можеше да се прецени на къде се е отправил. Запълзях натам и на едно удобно място останах легнал на земята между два коня. Човекът се приближи, спря се недалеч с гръб към мен и вдигна поглед към небето. Пропълзях под корема на един от конете и щом се озовах съвсем близо зад пазача, светкавично се изправих. С лявата си ръка го стиснах за гърлото, а с десния си юмрук го ударих в слепоочието. Той рухна на земята и аз го завлякох настрани. Огледах се за другия пазач, винето го беше вече сграбчил и повалил. А пачът допълзя при мен – влачейки своя пленник след себе си също като мен. Замъкнахме юмите до двамата, най-близко, стоящи постове на мимбренхусите и на първо време им ги предадохме да ги пазят. Следващата ни работа беше да отведем конете. Това не беше трудно, понеже навсякъде докъдето им бяха позволили да се движат, те бяха вече опасли тревата и явно имаха голямо желание за нова паша. Като вървяхме възможно по-приведени, ние подкарахме две от животните към линията на нашите постове, зад която те веднага пак започнаха да пасат. Лека по лека и другите коне доброволно ги последваха. Щом забелязаха, че никой не ги спира. Те се отдалечиха толкова много, че накрая стигнаха чак до нашите коне, където от само себе си се спряха и останаха. И така номерът ни успя, а пачът се върна на своя пост. Сега вече, когато бяха обградени, а конете им, отведени, юмите можеха да се събудят нашите бяха готови да се сражават. Оставаше ми само да пренеса двамата пленени пазачи при техния вожд. Отначало и единият, и другият бяха в безсъзнание, но междувременно бяха дошли на себе си. Бях ги поварил в ръцете на опитни войни, но те не бяха успели да ги вържат. С нож в ръка мимбренхусите седяха пред юмите, за да ги принудят да мълчат. Необходима беше помощта ми, за да завържем ръцете им на гърба. Използвахме собствените им ласа. Забраних им да издават каквито и да било звуци и ги накарах да ме последват. Те не се възпротивиха, понеже нямаха възможност да се защитават, а изпитваха страх от револвера в ръката ми. Тръгнахме да обхождаме полукръга, образуван от нашите постове, и така се добрахме до южната страна на гората, където голямата уста и другият пленен войн се намираха под зоркия надзор на петимата Мимбренхуси. Изглежда той се разгневи немалко, като видя, че водя вързани още двама от неговите хора. Най-важното беше да му докажем, че войните му са обградени и че нямаше да успеят да си пробият път през варигата на мимбранхусите. За тази цел трябваше да му покажа нашите позиции. Ето защо освободих краката му, един по-дълъг ремък стегнах около кръста му, а после вързах другия му край за колана си и тогава му казах. Сигурно голямата уста много иска да види своите войни. Нека дойде с мен и аз ще му ги покажа. Изненадан, той ми хвърли кажи речи радостен поглед, но после изглежда се сети за предпазните мерки, които току-що бях взел, за да съм сигурен, че няма да ми се изплъзне. И като смръщи вежди, недоволно измърмори: На къде ще ме влачиш? Да не би да отиваме в нашия лагер. Не съвсем, но ще стигнем близо до него. Все пак се надявам още преди обяд да изпълня желанието ти и да те заведа при твоите хора. В своето незавидно положение голямата уста не можеше да направи нищо друго, освен да ме последва. Най-напред го отведох до мястото, където в самия край на гората стоеше първият ни пост, а оттам продължихме между дърветата. Докато вървяхме, го предупредих. Запомни какво ще ти кажа. От сега нататък, докато не ти разреша, да не съм чул нито дума от теб. При първият ти опит да си отвориш устата, острието на ножа ми ще се забие в сърцето ти. Ето, чувстваш ли го? Извадих ножа си и през дрехата леко го боднах в гърдите. Той се изплаши и с приглушен глас умолително каза. Не дей, ще мълча. Няма да чуеш от мен нито звук. Вождат на юмите беше видял първия пост залегнал на земята. Отправихме се към втория. Тъй като там под короните на дърветата беше съвсем тъмно и не беше изключено мимбренхото да ме вземе за неприятел, на няколко метра от него аз тихичко му подвикнах. Аз съм Олд Шетърхенд. Случи ли се нещо? Не, юмите все още спят. Продължих заедно с голямата уста от един пост до друг, разменяйки с всеки от тях по някоя дума, за да разбере вождат на юмите по какъв начин хората му са обградени. При другия край на варигата от постове в гората се натъкнах на вожда на апачите. Щом видя кого водя, той незабавно отгатна намеренията ми. Идваш, за да се убедиш, че никой от враговете ни няма да успее да се измъкне от тук, нали? Какъв срам и позор да си предводител на толкова за нищо негодни хора. Събудят ли се, ще изпаднат в ужас, защото ще разберат, че ако не се предадат, ще ги избием до крак. Пак продължихме нататък от пост на пост, но вече на открито през равнината, докато накрая обходихме и този по-голям полукръг. Там се срещнахме с силния бизон, който командваше тази част от войните си. Той не беше толкова проницателен като винето и не се досети защо съм взел със себе си голямата уста. Затова ме попита навъсено. Защо поразяващата ръка влачи това куче със себе си? Да не би да искаш да му дадеш възможност да избяга. Остави го при неговите петима пазачи. Ти имаш само две ръце и две очи, а техните са десет. Моите две очи струват не по-малко от техните десет, а ти сам знаеш, че двете ми ръце са свършили повече работа от техните. Защо се сърдиш? Преди не казали и ти самият, че поразяващата ръка добре знае какво прави. Това е вярно, но ако идваш, за да се убедиш, че сме бдителни, няма никакъв смисъл да мъкнеш тук и пленника. Идвам по друга причина. Ти мислиш ли, че макар и един единствен войн на юмите ще успее да се измъкне от обкръжение бивак? Защо ме питаш, след като знаеш не е по-зле от мен, че е невъзможно? Опитат ли се да си пробият път, ще ги застреляме. Това исках да чуя. Действай тъй, както каза. И ако почувстваш да те обзема чувство на състрадание, потисни го, Колкото повече от куршумите ви улучат своята цел, толкова по-малко работа ще ни остане за после. Състрадание ли? И смя се язвително той. А този пес прояви ли състрадание към децата ми? Ако не се беше появил ти да ги спасиш, той щеше да ги убие. Как може тогава да ти хрумне да ми говориш за състрадание? Докато на този свят има живи мимбренхуси, никой юма няма да намери при тях състрадание. Той се извърна, заплюв лицето голямата уста и се отдалечи съдейки по впечатлението, което решителното и яростно поведение на силния бизон несъмнено направи на вожда на юмите, реших, че вече е време да му позволя да говори. Сега пак можеш да приказваш. Вече знаеш, че войните на Мимбренхусите са по-многочислени от твоите. Показах ти какви позиции са заели. Всичките им пушки са готови за стрелба. Много от хората ти ще умрат още при първия залп, а другите могат да спасят живота си, само като се предадат. Те ще си пробият път през нашата гъста верига. И сам не го вярваш. Обеден съм в това. Ако най неочаквано се втурнат на конете си в галоп срещу вас, навярно куршумите ви ще улучат неколцина от тях, но другите ще избягат. На конете си, че къде са те? Ей там, отвърна той, посочвайки към мястото, където на лунната светлина се виждаше пасящото стадо. Там да там, но къде е дивакът ви? Нима докато вървяхме не забеляза, че конете ви с хитрост са отведени доста настрани. Уф, слисано възкликна голямата уста, понеже едва в този момент откри тази промяна. Погледни натам и сам се убеди, че нашите войни се намират между твоите юми и конете им. Значи съвсем на празни са надеждите ти, че обградените хора ще успеят да разкъсат варигата ни. Той замълча и заби поглед в земята. Едва след известно време пак вдигна глава. Ако Мимбренхусите започнат веднага да стрелят, това ще е чисто убийство, понеже моите войни нищо не подозират. Нали ти нападна и разруши селата на Мимбренхусите? Те нищо не знаеха за вашия грабителски поход и също нищо не подозираха. Нима не се канеше да убиеш двамата сина и дъщерята на силния бизон. Те не знаеха, че се намират в долината и нищо не подозираха. Нима не нападна, не ограби и не опожария си енда дел Арою и нима не нареди да избият мнозина от обитателите й. И те нищо не знаеха за намеренията ти и те нищо не подозираха. Това, че противниците ти не са подготвени и нищо не подозират, за теб не е причина за пощада. Следователно, и за мен няма да е, като оставим на страна грабежи и плечкосването. Извършеното от вас е многократно подло убийство и ако решим да ви избием, това ще е справедливо наказание за вашите позорни престъпления. Можеш ли да ми възразиш, макар и с една дума? Вождат нищо не каза, за това замълчах и аз. Луната се бе издигнала вече в зенита си и хвърляше меката си сребриста светлина върху бивака на юмите. Виждаха се отделните войни да лежат на земята. Изпълненият с боязан поглед на голямата оста напрегнато се взираше ту надясно, ту наляво, ту направо. Той напрягаше ума си, за да намери някакъв спасителен изход. И аз не прекъснах размислите му, понеже трябваше сам да стигне до заключението, което ми се искаше да му внуша. Ето, че по едно време, той внезапно изпъна врат. Уф! Сега, ей сега! полугласно възкликна той. Проследих посоката на погледа му. Тя водеше към бивака, където видях, че един от юмите бе станал и се оглеждаше на всички страни. Войнат не откри конете там, където всъщност трябваше да се намират, а доста далеч от лагера. Той забеляза и нашите животни. Макар, че те стояха поединично и образуваха полукръг, чиято правилност всъщност би трябвало да му направи впечатление. Изглеждало индиянеца не се породиха никакви подозрения и той просто ги взе за коне на юмите, понеже не събуди никого, а се отдалечи от бивака в посока на мястото, където в момента пасеше най-голямата група животни. Юмът си мислеше, че там ще намери двамата пазачи и искаше да им обърне внимание на тяхната небрежност. Загубен е, процеди през забивождът. Ей сега някой изстрел ще го просне на земята. Няма, отвърнах аз. Ще го пленят също както и аз плених тебе но той сигурно ще се съпротивлява и ще вдигне шум. Няма да може. Нали знаеш къде е застанал винето? Твоят воин ще мине близо край него и вождат на апачите ще го нападне в гръб и ще го залови, както и аз постъпих с теб. Внимавай, случи се точно така, както бях предвидил. И умът продължи да върви най-безгрижно, но после видяхме как зад него светкавично се изправи апачът. След това двамата бързо изчезнаха, защото паднаха в тревата. Малко по-късно винето отново се появи. Беше сграбчил противника си и заедно с него изчезна между дърветата. Плени го, израмжа голямата уста. И то толкова безшумно, че хората ти нищо не забелязаха. Сам виждаш колко безпогрешно се действа от наша страна. И все пак бих предпочел този човек да беше имал възможност и време да се развика. Защо? Защото в такъв случай вече щеше да е настъпил решителният миг. Кому е нужно това дълго чакане? Нашите войни са нетърпеливи да чуят сигнала за нападение.